Артър Конан Дойл. Откраднатият диамант. На доктор Уотсън беше приятно да се озове отново в неразтребената стая на първия етаж на Бейкър Стрит, откъдето бяха започнали толкова много незабравими приключения. Той се загледа в научните диаграми на стената, масата за химикалки, разядена от киселините, кълъфа на цигулката, опрям в един нъгъл, съндъка за въглища, в който бяха наблъскани както предололите и тютюнат. Някрая забеляза свежото усмихнато лице на Били – младия, но много умен и съобразителен прислужник, който запълваше до някъде самотата и откъснатостта, които ограждаха великия детектив. Всичко ми се вижда непроменено, били, надявам се, че и Холмс не се е изменил, преследва някого. Вчера излезе преоблечен като работник, днес, като бабичка. Защо? Били сниши гласа си подобно на човек, който разисква важни държавни тайни. Не бива да ви казвам, сър, защото е тайна търси откраднатия диамант от кралската корона. Какво? Диаманта, който струва 100 000 лири. Да, сър. Правителството настоява да се намери. Тук идваха министър председателят и министърът на външните работи, седнаха хей на оня диван. Мистер Холмс беше много вежлив с тях. А каква е онази завеса пред прозореца, били? Мистер Холмс нареди да я закача преди три дни. Зад нея има нещо забавно. Момъкът пристъпи и дръпна завесата, която закриваше нишата въгъла. Доктор Уотсън не можа да сподави вика си на изненада. Видя кукла копия на стария му приятел в халат и всички други принадлежности. Лицето бе обърнато с три четвърти към прозореца и бе наведено сякаш над невидима книга, а тялото бе отпуснато дълбоко в креслото. Били измъкна главата и я вдигна във въздуха. Поставяме куклата в различни положения, за да изглежда като жива. Забранено ми е да я пипам, когато не са спуснати шторите. Когато са вдигнати, куклата се вижда чак от улицата. Използвахме нещо подобно веднъж и по-рано. Уотсън пристъпи крачка напред, но се отвори вратата на спалнята и се показа високата, тънка фигура на Холмс. Лицето му беше бледо и изпито, но походката и държанието му бяха все така енергични като преди. С един скок се озова до прозореца и веднага пусна шторите. Така, каза той. Били момчето ми, излагаш се на смъртна опасност и то тък му сега, когато си ми най-необходим. Е, Уотсън, Радвам се, че те виждам пак в старата ти квартира. Пристигаш в критичен момент. И аз така предполагам. Можеш да вървиш, Били. Тревожа се за това момче. До каква степен мога да го излагам на опасност? Опасно от какво, Холмс? От внезапна смърт. Очаквам нещо до вечера. Какво очакваш? Да бъда убит, Отсън. Не, не. Шегуваш се, Холмс. В случай, че това стане, ще бъде добре да запомниш името и адреса на убийца. Ще можеш да ги съобщиш на Скотланд и Ярд. Той се нарича граф Негрето Силвиус. Запиши си, човече. Живее на улица Мурсайт Гарденс, номер 136 в северо-западната част на Лондон. Записали си? Не можеш ли да наредиш да арестува този човек? Разбира се, че мога, Уотсън. Това именно го безпокои толкова. Защо тогава не го направиш? Защото не зная къде е диамантът. Ах, да, били ми каза, откраднатият скъпоценен камък от кралската корона. Да, големият жълт диамант, наречен Мазарин. Хвърлих мрежата и улових рибите. Но още не съм хванал диаманта. Какъв смисъл има да ги измъквам? Можем да направим света по-добър, като ги пъхнем в затвора. Но не това ми е нужно. Трябва ми диамантът. И този граф Силвиус е една от рибите. Той е акула. Другата риба е боксьорът Сам Мертън. Сам не е лошо момче, но графът го използва. Сам не е акула. Едър глупав, тъпоглав, кефал. Все пак мята се непрекъснато в мрежата. Къде е този граф Силвиус? От зарана бях под носа му. Виждал си ме като бабичка. Никога не съм бил по убедителен С ваше позволение, госпожо, каза той на полуиталиански с изисканите обноски на южняк, която е в добро настроение. Иначе е същински дявол. Проследих го до работилницата на стария струбанзи. Там му направиха безгласен револвер. Майсторска работа. А сега ме дебне срещу прозореца. Видя ли куклата? Разбира се, били ти я показа. Красивата и глава може да бъде пронизана от куршум. Ах, били какво има! Момчето се яви в стаята с картичка на един поднос. Холмс я е погледна, вдигна вежди и се усмихна доволно. Хубосникът е дошъл лично. Почти не очаквах това. Уотсън. Има здрави нерви. Навярно си чувал, че се слави като ловец на Едър Дивач. Ще сложи венец на ловните си подвизи, ако прибави и мен в колекцията си. Извикай полицията. Вероятно ще я извикам, но не точно сега. Ако обичаш да надзърнеш внимателно през прозореца, Уотсън, за да видиш дали някой не дебне на улицата. Уотсън надникна предпазливо зад края на завесата. Един едър здравеняк виси до вратата. Сигурно е сам Мертън. Верният, но глупав сам. Къде е господинът Били? В чакалнята сър. Покани го, щом позвъня. Дори и да не съм в стаята, пак го пусни. Уотсън изчака, докато се затвори вратата и каза загрижено на приятеля си. Слушай, Холмс, това е направо непоносимо. Може би е дошъл. Не бих се изненадал. Настоявам да остана с теб. Няма защо. Холмс извади бележника и надраска няколко реда. Вземи Файтон, иди в Скотланд и Ярд и предай бележника на Югал от отдела за криминални следствия. Върни се с полицаите. Ще заловим негодника. С готовност отивам. Докато пристигнеш, може би ще узнае къде е диамантът. Той докосна звънеца. Да излезем през спалнята. Вторият изход е рядко полезен. Искам да наблюдавам моята акула, без тя да ме види. Както знаеш, имам си свой метод. Затова били въведе граф Силвиус в празна стая. Прочутият стрелец, ловец и светски лъв беше висок, мургав мъж с грамадни мустаци, които закриваха жестока уста с тънки устни. Над нея стърчеше дълъг нос, извит като клюна на орел. Беше добре облечен, но ярката вратовръзка, лъскавата кърфица, и скрящите пръстени дразнаха окото. Щом вратата се затвори зад него, той се озърна с сивите си неспокойни очи, подобно на човек, който очаква на всяка крачка клопка. Когато видя неподвижната глава и яката на халата, които се подаваха от креслото до прозореца, изтръпна. Най-напред бе направо изненадан. После ужасна надежда проблесна в тъмните му очи на престъпник. Огледа се още веднъж, за да провери дали няма свидетели и се приближи на пръсти до мълчаливата фигура с вдигнат бастун. Готвеше се вече да скочи, и да замахне, но студен подигравателен глас от отворената врата на спалнята го стресна. Не чупете куклата, графе! Моля ви! Убиецът се отдръпна по изкривеното му лице, се изписа смайване. Малка хубава играчка, поясни Холмс, пристъпвайки към куклата. Направи я французи над таверни. Той е майстор на восъчните кукли така, както вашият приятел Струбън е минава за майстор на безгласните револвери. Безгласните револвери. Какво искате да кажете? Оставете шапката и бастуна си на масичката. Благодаря. Моля, седнете. Ще извадите ли револвера? О, много добре. Предпочитате да седнете върху него. Посещението ви е много уместно, защото много исках да поговоря с вас. Графът сваси дебелите си заканителни вежди. Аз също исках да разменя няколко думи с вас. Холмс, за това дойдох. Не отричам, че се канех да ви нападна. Предполагах, че се върти такава мисъл в главата ви, каза детективът. Но Юна какво дължа тази висока чест? Защото се навирате в краката ми. Защото пращате копието си по петите ми. Копието си? Уверявам ви. Не. Граф Силвиус се засмя презрително. И други могат да бъдат не по-малко наблюдавани от вас. Вчера се въртеше един старец. Днес е една бабичка. Цял ден ме дебнеха. Така ли, сър? Вие ме ласкаете. Старият барон Даосън каза, преди да го обесят, че при мен е спечелил законът и загубила сцената. Сега и вие изказвате похвала за умението ми да се предрешавам. Нима бяхте вие, вие лично. Холмс свира мене. Можете да видите въгъла чадъра, който ми подадохте така оттиво, преди да се събуди подозрение у вас. Ако знаех, вие никога. Нямаше да се върна тук. Знаех на каква опасност се излагам. Всички сме пропуснали сгодни случаи, за които съжаляваме. Хайде, графе, вие сте ходили на лов за лъвове в Алжир. Е, защо ходехте? Защо ли? Заради спорта, възбудата, опасността. И за да премахнете хищниците, нали? Точно така. И моите съображения са същите. Но има и една друга по-практична причина. Искам жълтия диамант. Граф Силвиус се отпусна в стола с зла усмивка. Нима! Холмс го погледна замислено като шахмайстор, който подготвя победоносния си ход. После издърпа едно чекмедже и извади дебел бележник. Знаете ли какво държа в този тефтер? Не, е, сър, не зная. Вас. Тук е описано всяко деяние от вашия престъпен и опасен живот. По дяволите, Холмс, извика графът с пламнали очи. Прекалявате. Тук съм събрал всичко, графе. Фактите около смъртта на старата мисис Харолд, която ви остави имота си, и вие го проиграхте на карти. Също историята на мис Мини Орандър. И кражбата в луксозния влак за Френската ривиера. И подправения чек срещу банката Креди Лионе. Какво общо имат тези истории с скъпоценния камък, който споменахте? Това са все доказателства срещу вас, но преди всичко имам доказателства срещу вас и вашият як помощник за кражбата на диаманта. Нима! Имам показанията на файтунджиите, които са ви закарали до двореца Уайтхул и са ви върнали. Имам показанията на Еки Сандърс, който отказа да нареже този голям диамант на няколко по-малки. Е, бъдете разумен, графе. Помислете ще ви хвърлят в затвора 20 години. Толкова ще осъдят и сам Мертън. Но ако ми дадете диаманта, ще ви пусна да избягате. Ами ако откажа, показа се били на когото Холмс позвани. Мисля, граф е, че трябва да чуем мнението и на съучастника ви. Били вън пред вратата стои един едър грозен мъж. Кажи му да дойде, защото го вика граф Силвиус. Шампионът по бокс, снажен младеж, стъпо, упорито лице, се показа на вратата. Слушайте, граф Силвиус, аз съм заед човек, и нямам време за губене. Ще се оттегля в спалнята. Разполагайте се като у дома си и без мен. Можете да обясните на приятеля си как стоят нещата. Ще посвиря на цигулката и ще се върна след 5 минути. Холмс излезе, вземайки цигулката от ъгъла. Малко по-късно от затворената врата на спалнята се чуха провлечени, тъжни звуци. Знае ли за диаманта? Попита неспокойно Мертън. Знае дяволски много. Издал ни е и Кис Андърс. Може би ни подслушва изключено при тази музика. Прав сте, а дали не се е скрил някой за тези завеси? Боксьорът се огледа и внезапно видя фигурата в креслото до прозореца. От изненада не успя да отвори уста. Това е само кукла. Успокои го графът. Той е сам вкъщи. Да го пречукаме. Ако го премахнем, няма от какво да се страхуваме. Графът поклати глава. Холмс е въоръжен и е на штрек. Ако го застреляме, едва ли ще можем да се измъкнем от тук. Освен това, невярно е съобщил в полицията, кой му е дал сведенията. Хеме, какво е това? Чу се лек шум, който идваше сякаш от към прозореца. Двамата престъпници подскочиха, но всичко безпокойно. В стаята нямаше никого освен куклата. «Що се отнася до Холмс?» – продължи графът. «Ще го изиграем твърде лесно. Ще му обещаем диаманта и ще го пратим за зелен хайвер. Докато открие, че е тръгнал по фалшива диря, Диамантът ще бъде пренесен в Холандия и ние ще сме извън Англия. Иди да потърсиш холандеца. Аз пък ще кажа на Холмс, че диамантът е в Ливърпул. По дяволите тази плачлива музика ще ми скъса нервите. Когато открие, че диамантът не е в Ливърпул, ние вече ще сме офейкали. Камъкът е у мен. Чудя се как смеете да го носите със себе си. Не мога да го скрия на по-сигурно място. Щом ние успяхме да го измъкнем от двореца Уайтхол, защо друг да не го задугне от квартирата ми? Дайте да го видя. Графът хвърли недружелюбен поглед на съучастника си и дори не погледна немитата ръка, която той протегна към него. Какво? Страхувате се да не го грабна? Вижте, мистър, започвам да се уморявам от държанието ви. Добре, добре, не се обиждай сам. Сега не е време да се караме. Ела при прозореца, ако искаш да видиш истинската му красота. Дръж го срещу светлината. Ето го. Благодаря. Неочаквано Холмс скочи от стола на куклата и изтръгна скъпоценния камък. Той го стисна в едната ръка, а с другата насочи револвера си в главата на графа. Преди да успеят да се съвземат престъпниците, той натисна електрическият звънец. Без насилие, господа, без насилие, умолявам ви. Щадете мебелите. Трябва да ви е ясно, че положението ви е безнадежно. Полицията чака долу. Изненадата на графа взе надмощие над гнева и страха. Как дявол да го вземе? Недоумението ви е напълно естествено. Но на вас не ви е известно, че втора врата от спалнята ми води зад тази завеса. Стори ми се, че чухте, когато изнесох куклата. Но щастието е на моя страна. Това ми позволи да подслушам вашия оживен разговор. Иначе, предполагам, бихте говорили не така непринудено. Графът направи знак на примирение. Предаваме се, Холмс. Вие сте олицетворение на дявола. Бавният мозък насам Мертън постепенно схвана положението. Сега, когато навън се чуха тежки стъпки по стълбите, той наруши най-после мълчанието. Хубава клопка, но каква беше тази проклета цигулка? Още я чувам. Хе, хе, отвърна Холмс. Прав сте. Нека си свири. Тези модерни грамофони са великолепно изобретени. На хълта полицията, белезниците штракнаха и престъпниците бяха отведени в чакащата на улицата кола. Уотсън остана в стаята, за да поздрави Холмс с новите листа, които той добави към досегашните си лаври. Артър Конан Дойл, загадката на моста Тор, Нейде в трезора на банка Кокс и Кона Чаринг Крос лежи износен и улющен от пътуванията куфър с моето име на Капака. Джон Х. Уотсън, доктор по медицина, запасен офицер от Индийската армия. Почти всички документи, с които е препълнен, са записки за необикновените загадки, които господин Шерлок Холмс разследваше в продължение на дълги години. Някои при това не най-безинтересните завършиха с неуспех и няма смисъл да се разказват, тъй като не се е стигнало до изясняване. Една нерешена загадка може да събуди интереса на някой студент, но едва ли ще привлече обикновения читател. Сред тези незавършени разкази е историята на господин Джеймс Филмур, който се върнал у дома, за да си вземе чадъра и изчезнал без следа. Не по-малко странен е случият с катера Алисия който в едно пролетно утро се изгубил в мъглата и никой не знае какво е станало с него и с екипажа му. Третият случай, който си струва да се спомене, е загадката си Задор Персано, известният журналист и дуелист, който беше намерен съвсем обезумял, а в кибрите на котия пред него имаше необикновен червей, непознат на науката. Освен тези неразгадани случаи, има няколко, в които са замесени семейни тайни. И възможността за оповестяването им би хвърлила в ужас високопоставени фамилии. Не е необходимо да уточнявам, че подобно нарушаване на поверителността е немислимо и тези записки ще бъдат отделени и унищожени веднага, щом приятелят ми намери време да се заеме с това. Остават множество повече или по-малко интересни случаи, които вече щях да съм подготвил за печат, ако не се опасявах, че подобно изобилие от разкази може да се отрази на доброто име на човека. На когото отдавам най-голямата си почит. В някой от тези случаи участвах и аз и мога да говоря като свидетел, а в други или отсъствах, или ролята ми е незначителна и те могат да бъдат разказани само в трето лице. Историята, която следва, е почерпана от личния ми опит. Беше ветровито октомврийско утро и докато се обличах, забелязах как отлитат последните листа от самотния чинар в двора зад къщата. Слязох да закуся, очаквайки да заваря приятеля си мрачен и потиснат, защото, подобно на всички велики творци, той лесно се влияеше от времето. Ала напротив, той вече почти бе приключил с закуската, настроението му бе особено ведро и радостно, с онази малко зловеща бодрост, характерна за най-дейните му мигове. Заел си се с някакъв случай или Холмс. Способността да се правят му заключение сигурно е заразна, Уотсън, отвърна той. Ето и ти разкри тайната ми. Да, заел съм се със случай. След цял месец, пълен с банални дреболи и бездействие, колелото пак се завъртя. Ще ми разкажеш ли? Няма много за разказване, но може да поговорим, след като изядеш двете твърдо сварени яйца, които е благоволила да ни приготви новата готвачка. Вероятно, състоянието им не е без връзка с броя на фамили Хералд, който зърнах вчера на масичката в коридора. Дори и дреболия, като варенето на яйца, изисква ясна представа за хода на времето, която не се съвместява с четенето на любовните истории, които се печатат в това прекрасно списание. След 15 минути масата вече бе разчистена и ние седяхме един срещу друг. Той извади от джоба си писмо. Вероятно си чувал за Нил Гибсън, краля на златото. Имаш предвид американския сенатор. Наистина, на времето е бил сенатор в един от западните щати, но е по-известен като най-големия собственик на златни мини в света. Чувал съм за него. Струваме се, че е живял и в Англия. Името му ми е много познато. Да, преди около пет години е купил голямо имение в Хъмпшир. Може би вече си чул за трагичната кончина на жена му, да, разбира се, сега си спомних. Ето защо името му звучи познато. Но не знам никакви подробности. Холмс махна към куп документи на един стол. Не предполагах, че ще се занимавам с случая, иначе вече щях да съм приготвил извадките от вестниците, каза той. Истината е, че загадката, макар и изключително сензационна, на пръв поглед не изглежда сложна. Интересната индивидуалност на обвиняемата не омаловажава пределно ясните доказателства. Така поне са сметнали приследствието и предварителното дело. Делото е предадено в съда в Уинчестър. Опасявам се, че това е неблагодарна работа. Мога да установя фактите, Уотсън, но не мога да ги променя. Ако не се появи нещо съвсем ново и неочаквано, не виждам на какво може да се надява клиентът ми. Клиентът ти ли? О, забравих, че не съм ти казал. Май придобивам твоя любим навик, Уотсън, да разказвам историята отзад напред. Най-добре първо прочети това. Писмото, което ми подаде, написано с ясен и уверен почерк, гласеше. Хотел Кларич, 3 октомври, драги господин Холмс, не мога да гледам как най-прекрасната жена, сътворена от Бога, върви към смъртта без да направя всичко възможно, за да я спася. Не мога да обясня обстоятелствата, дори не се и опитвам, но съм абсолютно убеден, че госпожица Дамбара е невинна. Фактите, разбира се, са ви известни, вече всички ги знаят, за това се говори в цяла Англия. И не се чу нито един глас в нейна защита, точно тази проклета неправда ме подлодява. Тази жена не би могла да убие и муха. Ще ви посетя в 11 часа утре пред обед, за да разбера дали няма да успеете да хвърлите светлина в мрака. Може би разполагам с някаква следа, без да подозирам, но, така или иначе, всичко, което знам, което притежавам, което представлявам, е на ваше разположение. Стига да я спасите. Моля, впрегнете всичките си способности за разрешаването на този случай. С уважение. ДЖ, Нил Гибсън. Сега вече знаеш, каза Шерлок Холмс като изтръска пепелта от лолата, изпушена след закуска, и бавно започна да я пълни отново. Това е господинът, когато очаквам. Едва ли имаш време да се справиш с всичките тези книжа? За това ще ти разкажа историята накратко, та да си наясно какво предприемам. Този човек е най-великата финансова сила в света, а освен това, доколкото разбрах, има буен и труден нрав. За жена му, жертвата в тази трагедия, знам само, че не е била в първа младост, докато за обучението на двете деца се е грижала изключително привлекателна говернантка. Това са действащите лица, а мястото на действието е огромната стара къща и мен е с богато минало. Сега за трагедията. Съпругата била открита късно вечерта да лежи на около километър от къщата облечена във вечерната сирокля с шал на раменете и куршум в главата. До нея не е намерено оръжие, няма и следи. Отбележи, Лотсън, никакво оръжие. Изглежда, Престъплението е било извършено късно вечерта. Тялото е било открито от лесничея към 11 часа и е било огледано от полицаите и лекаря, преди да го пренесат в къщата. Прекалено сбито ли разказвам, или всичко ти е ясно? Съвсем ясно. Но защо подозират говернантката? Първо, има няколко преки улики. Най-долу в гардероба и е намерили револвер със същия калибър, при това от него бил изстрелян един куршум. Погледът на Холмс застина и той повтори насечено най-долу в гардероба й, после приятелят ми потъна в мълчание и аз не посмях да го прекъсна, защото виждах, че мислите му устремно текат в някаква посока. Неочаквано той се сепна и пак се оживи. Да, Уотсън, намерили са го. Крайно уличаващо, нали? Такова е и заключението на следствието. Освен това, убитата държала бележка, подписана от говернантката, в която обвиняемата и определяла среща на същото това място. Какво ще кажеш за това? И накрая има мотив. Сенаторът Гибсън е привлекателен мъж. В случай, че жена му умре, кой ще заеме мястото й, ако не младата дама, която според всички вече се радва на настойчивото внимание на работодателя си, любов, богатство, власт. Всичко това поставено в зависимост от живота на една жена на средна възраст. Грозна работа, Уотсън, много грозна. Да, Холмс, така е. Освен това няма алиби. Напротив, Признала е, че по същото време е ходила до моста Тор, до местопрестъплението. Не е могла да го отрече, тъй като я е видял един селянин, минаващо там. Това наистина изглежда уличаващо. И все пак, Лоцън, и все пак. По този широк каменен мост с парапет пътят минава над най-тясното място на дълго и дълбоко тръстиково езеро. Викат му езерото Тор. Мъртвата жена е намерена в подножието на моста. Това са основните факти но ако не се лъже, клиентът ни е подранил доста и вече е тук. Били отвори вратата, но не името, което той обяви, очаквахме. Никой от нас не познаваше господин Марло Бейтс. Влезе клющав и нервен мъж с оплашени очи и спазматични колебливи жестове. Професионално прецених, че човекът е на ръба на нервен срив. Виждате ми се развълнуван господин Бейтс, каза Холмс. Заповядайте, седнете. Опасявам се, че не мога да ви отделя много време, Понеже имам среща в 11 часа. Знам, прошепна посетителят и продължи с кратки изречения, сякаш не му стигаше дъх. Чакате господин Гипсън. Аз работя за него. Управител съм на имението му. Господин Холмс, той е злодей. Той е дяволско изчадие. Силни думи, господин Бейтс. Няма как иначе, господин Холмс, защото имам съвсем малко време. За нищо на света не искам той да ме завари тук. Аз ще дойда всеки момент. Но нямаше как да дойда по-рано. Едва тази сутрин разбрах от секретарката му госпожа Фъргюсън за срещата му с вас. Значи, вие сте неговият управител. Връчих му предупреждението си за напускане. След две седмици ще се отърва от тази рубия. Тежко е да се общува с този човек, господин Холмс, тежко във всяко отношение. С публичната благотворителност той прикрива тайните си грехове, но главната му жертва беше съпругата му. Отнасяше се с нея жестоко, да, сър, много жестоко. Не знам как я е сполетяла смъртта, но можете да ми вярвате, че бе превърнал живота и фат. Сигурно знаете, че тя беше родена в тропиците в Бразилия. Не, не ми бе известен този факт. И потеклото, и характерът ти бяха пламенни. Дете на слънцето и страста. Обичаше го така, както могат да обичат само тези жени. Но когато красотата й повехна, а съм чувал, че е била голяма красавица, нищо вече не го задържаше при нея. Всички я харесвахме, съчувствахме и го мразехме за жестокостта му към нея. Но той е коварен, на пръв поглед внушава доверие. Само това исках да ви кажа: Не приемайте този човек за чиста монета. Зад маската му се крие нещо друго. Сега ще вървя. Не, не ме задържайте. Той ще дойде всеки момент. И след като оплашено хвърли поглед към часовника си, странният ни посетител буквално изхвърча през вратата и изчезна. Гледай ти, каза Холмс след кратко мълчание. Май господин Гибсън има много верни служители. Но предупреждението е полезно и сега ни остава само да изчакаме да се появи самият той. Точно в уречения час чухме троп от по стълбите и прочутият милионер влезе в стаята. Щом го погледнах, разбрах не само страховете и неприязанта на неговия управител, но и проклятията, които му отправяха толкова много негови конкуренти в бизнеса. Ако бях скулптор, който иска да извая олицетворение на преуспелия бизнесмен, човека с стоманени нерви и гъвкав ум, щях да избера за модел господин Нил Гибсън. Високата му ръбеста фигура подсказваше алчност и хищност. Приличаше на Ейбрахам Линкълн, който вместо на високи идеали се е отдал на постигането на ниски цели. Лицето му бе като изсечено от гранит, твърдо, сурово, безмилостно, прорязано от дълбоки бръчки, следи от безчет критични ситуации. Студени сиви очи, които гледаха проницателно под гъстите вежди, внимателно ни обхождаха. Той се поклони небрежно, когато Холмс спомена името ми, после с властен жест придърпа стола си към приятеля ми и се настани така, че кокалестите му колене почти го докосваха. Искам веднага да ви кажа, господин Холмс, започна той, че за този случай няма да пожаля никакви пари. Ако така по-добре ще видите истината, можете да си светите с тях. Тази жена е невинна. Това трябва да се докаже и на вас се пада да го сторите. Само кажете цената си. Таксата за професионалните ми услуги е постоянна, каза безучастно Холмс. Не я променям, освен в случаите, когато изобщо не вземам такса. Дори парите да нямат значение за вас, помислете за славата. Ако разнищите тази загадка, ще се превърнете в център на вниманието във всички вестници в Англия и Америка. Два континента ще говорят за вас. Благодаря, господин Гибсън. Не мисля, че имам нужда да ставам център на вниманието. Може би ще се изненадате да го чуете, но предпочитам да работя анонимно и ме привлича самата загадка. Но така си губим времето. Да пристъпим към фактите. Ще намерите повечето основни факти във вестникарските репортажи. Не се сещам какво да добавя. Но ако искате нещо да си изясните, тук съм, за да ви помогна. Всъщност, има нещичко, което искам да ви питам. Какво? Какви точно са отношенията ви с госпожица Дамбар? Кралят на златото се сепна силно и се понадигна от стола си. После си върна непоклатимото спокойствие. Вероятно имате право, може би дори сте длъжен да ми зададете подобен въпрос, господин Холмс. Да речем, че е така, каза Холмс. Тогава мога да ви уверя, че отношенията ни винаги и изцяло са били на работодател и млада дама, с която той не е разговарял и дори не я е виждал, освен в присъствието на децата. Холмс стана. Аз съм доста заед човек, господин Гипсън», каза той. И нямам време и желание за празни приказки. Приятен ден. Гостът ни също бе станал и масивното му отпуснато тяло се извисяваше над Холмс. По трунтавите вежди очите му блестяха гневно, а по бледите му страни се разля червенина. Какво по дяволите искате да кажете, господин Холмс? Отказвате ли се от моя случай? Е, господин Гипсън, поне се отказвам от вашето съдействие. Мисля, че се изразих ясно. Съвсем ясно, но какво се крие зад това? Искате да вдигна цената, страхувате се да се заемете с случая или нещо друго? Имам право да получа открит отговор. Да, може би имате, каза Холмс, и ще ви го дам. Първо, този случай е достатъчно заплетен и без допълнителните осложнения, които биха причинили неверните сведения. Тоест, аз лъжа, така ли? Опитвах се да го изразя колкото може по-деликатно но ако държите на думата, няма да ви противореча. Скочих от стола, защото с почти дяволско изражение милионерът бе вдигнал дясната си ръка свита в юмрук. Холмс се позасмя и посегна към лулата си. Не дейте да вдигате шум, господин Гипсън. Забелязал съм, че след закуска и най-незначителният спор изглежда неразрешим. Предполагам, че за вас ще е особено полезно да се поразходите на чист въздух и да размислите на спокойствие. С известно усилие кралят на златото овладя гнева си. Можех само да му се възхищавам, защото с върховно самообладание, за миг, той замени огнения гняв с хладно и презрително безразличие. Е, вие избирате, сигурно си разбирате от работата. Не мога да ви накарам против волята ви да се заемете със случая. Тази сутрин не постъпихте по най-добрия начин за себе си, господин Холмс. Сломявал съм и по-силни от вас. До сега няма човек, който да ми се е възпротивил, и да се измъкнал безнаказано. Чувал съм тези думи от немалко хора, пък е имена усмихна се Холмс. Приятен ден, господин Гипсън! Още много имате да учите. Посетителят си тръгна ядосан, но Холмс продължи да пуши в невъзмутимо мълчание с отнесен поглед, втренчен в тавана. Някакви идеи, Уотсън, попита накрая. Трябва да призная, Холмс, че това е човек, който би помел всяка пречка на пътя си, а като си спомня, че жена му вероятно е била такава пречка, която не е понасел, както недвусмислено ни каза Бейтс, струва ми се, че. Точно така. На мен също. Но какви са били отношенията му с говернантката и как разбра за тях? Блъв, Уотсън, чист блъв, щом сравних страстния, лишен от условности и съвсем неделови тон на писмото, издържаността в поведението и външния вид, ми стана пределно ясно, че в този човек се тъй чувство по-скоро към обвиняемата, отколкото към жертвата. Ако искаме да стигнем до истината, трябва да разберем какви са били отношенията между тези трима души. Видя как невъзмутимо реагира на пряката атака. После блафирах, като се опитах да създам впечатление, че съм напълно сигурен, докато всъщност имах само подозрение. Може би ще се върне. Със сигурност ще се върне. Трябва да се върне. Не може да остави нещата така. Я не се ли звъни? Ето, чуват се стъпките му. Е, господин Гипсън, так му казвах на доктор Уотсън, че се позабавихте. Кралят на златото се върна много по-смирен, отколкото си бе тръгнал. Сърдитият поглед още издаваше наранено самолюбие, но здравият разум му бе подсказал, че ако иска да постигне целта си, трябва да отстъпи. Обмислих нещата, господин Холмс. Май малко прибързах и приех думите ви погрешно. Имате пълно право да се опитвате да стигнете до фактите, каквито и да са, настойчивостта ви говори само във ваша полза. Но ви уверявам, че отношенията ми с госпожица Данбар нямат никаква връзка с случая. Не мислите ли, че е моя работа да преценя това? Да, може би. Приличате на хирург, който иска да разполага с всички симптоми, преди да постави диагноза. Точно така. Уместно сравнение. И само пациент, който иска да измами лекаря си, би скрил истинските си оплаквания. Може и така да е, но ще признаете, господин Холмс, че повечето мъже биха се постреснали, ако ги питат направо какви са отношенията им с една жена, към която наистина изпитват сериозни чувства. Сигурно повечето хора имат тайно кътче в душата си, където не допускат натрапници, а вие направо нахълтахте в него. Но целта ви оправдава, тъй като аз се опитвам да я спася. Е, вече няма скрито покрито, можете да питате каквото пожелаете. Какво искате да знаете? Истината. Кралят на златото помълча малко, сякаш подреждаше мислите си. Унилото му, набраздено от бръчки, лице стана още по-тъжно и мрачно. Тя може да се изрази съвсем кратко, господин Холмс, каза накрая той. Някои неща се изричат болезнено и трудно, затова няма да задълбавам повече, отколкото е нужно. Запознах се с жена си, докато търсех злато в Бразилия. Мария Пинто, дъщеря на държавен служител в Манаос, беше много красива. Тогава бях млад и с пламенно сърце. Но дори сега, като се обърна назад хладнокръвно и трезво, не мога да не призная, че красотата й бе рядка и изключителна. Освен това, беше забележителна личност страстна, всеодайна, пламенна, неуравновесена, съвсем различна от американките, които познавах. С две думи, влюбих се в нея и се оженихме. Едва когато чувството попремина, а това стана след години, осъзнах, че нямаме нищо общо помежду си абсолютно нищо. Любовта ми угасна. Може би щеше да е по-леко, ако и нейната бе преминала. Но нали знаете колко странни са жените? Каквото и да правех, нищо не можеше да я отвърне от мен. Ако съм бил груб с нея, дори жесток, както твърдят някои, то е защото знаех, че успее ли да убие любовта й или да я превърна в омраза. И за двама ни ще е по-леко. Но нищо не можеше да я промени. И в английските гори тя ме обожаваше все така пламенно, както преди 20 години по бреговете на Амазонка. Каквото и да сторех, бе ми неизменно предана. И тогава се появи госпожица Данбар. Дойде в отговор на обява и стана говернантка на двете ни деца. Вероятно сте виждали снимката и във вестниците. Всички твърдят, че и тя е много красива жена. Не съм светец и ще ви призная, че не можех да живея под един покрив с такава жена, да я виждам всеки ден и да остана безстрастен. Вините ли ме, господин Холмс? Не ви виня за чувствата. Бих ви упрекнал, ако сте ги изразили, тъй като младата дама в известен смисъл е била под вашата опека. Може би, каза милионерът, макар че за миг порицанието върна гневния блясък в очите му. Не се правя на по-праведен, отколкото съм. Цял живот съм получавал това, което искам, а нищо не съм искал повече от любовта на тази жена. Казах и го. Значи така. Когато се ядосаше, Холмс изглеждаше страшно. Казах и, че ако мога да се оженя за нея, бих го сторил но че не е във властта ми. Казах и, че парите нямат значение и че ще сторя всичко, за да я направя щастлива. Много щедро, няма що усмихна се Холмс. Вижте, господин Холмс, дойдох, за да говорим за доказателства, не за етика. Не ми е нужна критиката ви. Фактът, че изобщо се заемам с вашия случай, се дължи единствено на младата дама, каза сурово Холмс. Не знам дали всъщност това, в което я обвиняват, е по-лошо от това, което вие сте си позволили, от опита ви да погубите една беззащитна девойка, която е живеела в дума ви. Някой от вас, богаташите, трябва все пак да разбере, че светът не може да бъде подкупен да прощава престъпленията ви. За мое очудване, кралят на златото прие спокойно порицанието. Сега и аз мисля по същия начин. Слава Богу, че нещата не се развиха, както ми се искаше. Тя не искаше и да чуе за онова, което й предлагах, и настояваше веднага да напусне дома ми. Защо не го стори? Първо, защото помагаше на свои близки и не можеше с лека ръка да ги изостави, като жертва препитанието си. Когато и се заклех, че никога повече няма да я безпокоя, тя склони да остане. Но имаше и друга причина. Тя съзнаваше какво влияние има над мен, най-силното от всички. Искаше да го използва за добро. Как? Имаше представа какви са сделките ми. Работата ми е мащабна, господин Холмс, далеч по-мащабна, отколкото може да си представи обикновеният човек и не става дума само за хора. От делата ми зависят общности, градове, цели народи. Бизнесът е жестока игра и слабите се провалят. Аз играех с цената на всичко. Нито за миг не се оплаквах, не ме беше грижа, ако някой друг хленчеше. Но тя виждаше нещата по друг начин. Сигурно беше права. Беше убедена, че богатството на един човек, което далеч надхвърля нуждите му, не бива да се гради върху разорението на 10 000 клетници, останали без пукнат грош. Така мислеше тя, струва ми се, че отвъд парите виждаше нещо по-трайно. Разбра, че се вслушвам в думите й и вярваше, че служи на хората, като влияе върху постъпките ми. Затова остана. И после се случи всичко това. Можете ли да хвърлите някаква светлина върху трагедията? Кралят на златото помълча минута две, стиснал лице с шепи, потънал в дълбок размисъл. Всички улики сочат вината й. Не мога да го отрека пък и мъжът трудно може да разбере какво става в главата на една жена. Отначало бях толкова стреснат и поразен, че бях готов да предположа, че тя се е поддала на някакъв импулс, съвсем чужд на истинската й природа. Хрумна ми едно обяснение, което ще споделя с вас, господин Холмс, независимо дали ще ви се стори ценно. Несъмнено, жена ми беше крайно ревнива. Съществува ревност на душата, която може да е не по-малко неистова от физическата ревност, и макар да нямаше основание. И според мен го разбираше. Тя знаеше, че английската девойка упражнява върху ума и действията ми влияние, каквото тя никога не бе имала. Това, че използваше влиянието си за добро, не беше оправдание за нея. Тя изпитваше дива омраза, а в жилите й течеше огнена кръв. Може да е замисляла да убие госпожица Данбар или да я е заплаши с оръжие, за да я сепне и тя да напусне. Сбурнчкали са се, револверът се е отклонил и е прострелял тази, която го е държала. Тази възможност вече ми хрумна, каза Холмс. Всъщност, това е единствената альтернатива на предумишленото убийство. Но тя напълно го отрича. Това обаче може нищо да не означава, нали? Разбираемо е жена, попаднала в толкова ужасно положение, да изтича вкъщи, като в объркването си продължи да стиска револвера. Може дори да го хвърли сред дрехите, без да съзнава какво прави, а когато го открият, да се опита да се измъкне, като отрича всичко. Понеже не може да предложи никакво обяснение. Кой може да възрази на такова предположение? Самата госпожица Данбар. Е, може би, Холмс си погледна часовника. Обеден съм, че до обед можем да вземем нужните разрешения и да стигнем в Уинчестър с вечерния влак. След като поговоря с младата дама, вероятно ще ви бъда по-полезен, макар да не мога да обещая, че заключенията ми непременно ще са каквито желаете имаше известно забавяне в издаването на пропуск и вместо да стигнем в Уинчестър същия ден, се отправихме към Тор Плейс, имение на господин Нил Гибсън. Самият той не дойде с нас, но ни даде адреса на сержант Ковънтри, местния полицай, който пръв беше разследвал случая. Той се оказа висок и слаб, много блед мъж със сдържано и потайно поведение, което навяваше на мисълта, че знае или подозира много повече, отколкото дръзва да каже. Освен това, Имаше навика внезапно да снижава гласа си до шепот, сякаш е попаднал на нещо изключително важно, макар и информацията да е общоизвестна. Извън тези чудатости, скоро стана ясно, че е свестен и почтен човек, прекалено горд, за да признае, че е в задънена улица и би приветствал всякаква помощ. Поне ви предпочитам пред Скотланд Ярд, господин Холмс, каза той. Щом от там се намесят в някое разследване, местните полицаи са лишени от всякакви заслуги при успех а в случай на провал всички тях обвиняват. Чувал съм, че вие действате по-почтено. В този случай изобщо не е необходимо да се появявам, каза Холмс за явно облегчение на мрачния сержант. Ако успея да го реша, не държа името ми да се споменава. Много великодушно от ваша страна. Знам, че и на вас може да се има доверие, доктор Уотсън. Е, господин Холмс, докато вървим, мисля ще да ви питам нещо. Не бих го казал на никой друг. Той се озърна, като че ли почти не смееше да произнесе думите. Не смятате ли, че може да се повдигне обвинение срещу самия господин Нил Гипсън? Мислих за това. Не познавате госпожица Дамбар. Тя е прекрасна девойка във всяко отношение. Нищо чудно той да е искал да премахне жена си. Пък и американците не си поплюват с оръжието като нас. Револверът е бил негов. Това безспорно ли е установено? Да, сър. Единият от два еднакви. Единият ли? А къде е другият? Ами господинът има доста оръжие. Какви ли не? Не успяхме да открием втория револвер, но котията е за два. Ако има близнак, трябва да сте го открили. Ами всичките са на показ в къщата, ако искате, можете сам да ги разгледате. Вероятно ще го направя по-късно. Смятам заедно да идем да огледаме местопрестъплението. Този разговор се проведе в малката приемна в скромната къща на сержант Ковантри, която служеше за местен полицейски участък. Разходка от около 800 метра през обрулена от вятъра поле, обагрено в златно и бронзово от прегорелите папрати, ни отведе до странична порта, през която се влизаше в земите на имението Тор Плейс. Пътеката водеше през красива дъбрава, а през една просека видяхме на билото на хълма голямата къща от камък и дърво, строена и достроявана през 16 римско и 17 век. Пред нас се простираше разлято езеро, осеяно с тръстики, тясно и сякаш разделено на две в средата. Където над него се прехвърляше каменен мост. Водачът ни спря в подножието му и посочи земята. Тук лежеше тялото на госпожа гипсън. Отбелязах мястото с този камък. Доколкото разбрах, видели сте го, преди да го преместят. Да, повикаха ме веднага. Кой? Самият господин Гипсън. Щом се разбрало, че е починала, той се втурнал насам с прислугата и се разпоредил нищо да не се пипа, докато не дойде полицията. Разумно, от вестниците разбрах че е стреляно отблизо. Да, сър, съвсем отблизо. До дясното слепочие. Точно зад него, сър. Как лежеше тялото? Възнак, сър. Нямаше никакви следи от борба. Никакви отпечатъци. Никакво оръжие. В лявата си ръка стискаше бележка от госпожица Дамбар. Стискаше ли, казвате? Да, сър. Едва разтворихме пръстите. Това е много важно. Изключва хипотезата някой да е сложил бележката след смъртта и за да изфабрикува лъжлива улика. Но чакайте малко, доколкото си спомням, бележката е била съвсем кратка. Ще бъда на моста Тор в 9 часа. Деже! Данбар така ли е? Да, сър. Призна ли госпожица Данбар, че тя я е писала? Да, сър. Какво обяснение даде? Пази защитата си за делото. Не желая да каже нищо. Загадката определено е интересна. Въпросът с писмото е доста неясен, нали? Но, сър, възрази полицаят. Смея да твърдя, че това май е единственото ясно нещо в целия случай. Холмс поклати глава. Ако допуснем, че бележката е истинска, сигурно е била получена доста преди това, да речем, един-два часа. Защо тогава още я е стискала в лявата ръка? Защо така грижливо я е взела със себе си? Не е трябвала за разговора. Това не ви ли се вижда удивително? Да, сър, както го тълкувате, вероятно е така. Иска ми се да седна на спокойствие няколко минути и да размисля. Холмс седна на парапета и видях как острите му сиви очи се стрелкат изпитателно на всички страни. Неочаквано скочи и стича до отсрещния парапет, извади от джоба си лупата и започна да разглежда камъка. Странно, отбеляза той. Да, сър, видяхме нащърбеното място. Предполагам, че е дело на някой, който е минал от тук. Камъкът беше сив, но на това място се беше откъртило парченце и имаше бял участък, голям колкото монета при поглед от близо си личеше, че повърхността е нащърбена като от силен удар. Иска се сила, за да се направи това, каза Холмс замислен. Той удари парапета с бастуна си няколко пъти, но не остави никаква следа. Ударът е бил силен. При това на необикновено място. Не отгоре, а отдолу виждате, че е на долния ръб на парапета. Но е на поне 4 метра и половина от трупа. Да, така е. Може да няма нищо общо със случая, но все пак заслужава да се отбележи. Мисля, че тук няма нищо повече да научим. Казвате, че не е имал отпечатъци. Земята беше твърда като камък, сър. Нямаше никакви следи. В такъв случай да вървим. Първо ще ида до къщата, за да разгледам оръжията, които споменахте. После ще се отправя към Уинчестър, защото много ми се иска да поговоря с госпожица Дамбар, преди да продължа. Господин Нил Гибсън още не бе се върнал от града, но в къщата ни посрещна неспокойният господин Бейтс, който ни бе посетил сутринта с зловеща охота, той ни показа забележителна грамада от оръжие с всевъзможни размери и форми, събрани от господаря му в течение на цял живот. Пълен с приключения. Господин Гипсън има врагове, както би предположил всеки, който познава характера и методите му, каза той. Списа зареден револвер в чекмеджето до леглото. Той е невъздържан човек, сър, и понякога всички ни е страх от него. Сигурен съм, че клетата покойница често изпитваше ужас. Виждали ли сте някога с очите си как тя става жертва на физическо насилие? Не, не мога да кажа това. Но съм чувал думи, които са не по-малко жестоки. Думи на хладно и язвително презрение, изречени дори пред прислугата. Май нашият милионер не е бил образец за подражание в личния си живот, отбеляза Холмс, докато вървяхме към гарата. Е, Уотсън, здобихме се с много факти, някои от които нови, и все пак съм далеч от заключението. Независимо от явната неприязан, която господин Бейтс изпитва към господаря си, той каза, че когато е пристигнала тревожната вест, Гибсън е бил в библиотеката. Вечерята е свършила в 8.30 и всичко е вървяло, както обикновено, до 10 часа. Вярно, че са открили тялото късно вечерта, но трагедията със сигурност се е случила около часа, посочен в бележката. Няма никакви доказателства, че господин Гибсън е излизал, след като се е върнал от града в 5 часа. От друга страна, както разбрах, госпожица Дънбар признава, че се е оговорила да се срещне с госпожа Гибсън на моста. Не иска да каже нищо друго, тъй като адвокатът я е посъветвал до процеса да запази в тайна защитата си. Трябва да зададем на младата, дама няколко изключително важни въпроса и няма да има мира, докато не се срещна с нея. Не мога да скрия, че вината и щеше да ми се вижда неоспорима, ако не беше едно обстоятелство. Кое Холмс? Намирането на револвера в гардероба й. Боже мой, Холмс, възкликнах аз. Та аз мисля, че това е най-голямата улика. Не е така, Уотсън. Стори ми се много странно още докато прелиствах репортажите. Но сега, след като се запознах с случая отблизо, това е единственото ми основание за надежда. Трябва да търсим логика. А когато тя липсва, не можем да не заподозрем опит за заблуда. Май не те разбирам. Добре, Уотсън, представи си за миг че ти си в кожата на жената, която хладнокръвно и обмислено се готви да се отърве от съперничката си. Планирал си всичко. Бележката е написана. Жертвата е дошла. Имаш уражие. Престъплението е извършено. Майсторски, без грешка. Нима твърдиш, че след толкова изпипано престъпление ще съсипаш репутацията си на престъпник. Като пропуснеш да хвърлиш оръжието във водата до теб, за да се отървеш от него завинаги, Вместо това грижливо ще го отнесеш вкъщи и ще го пъхнеш в собствения си гардероб, където най-напред ще го потърсят. Най-добрите ти приятели едва ли биха те нарекли изпечен мошеник. Уотсън. Но въпреки това не мога да си представя да постъпиш така глупаво. Но във вълнението си. Не, не, Уотсън няма да призная, че е възможно. Когато едно престъпление се обмисля хладнокръвно, мерките за прикриването му също се подготвят грижливо. Затова мисля, че сме изправени пред сериозна заблуда. Но толкова много неща са неясни. Ще ги обясним, щом смениш гледната точка. Онова, което е означавало гибел, се превръща в път към истината. Ето, например, револвера. Госпожица Данбар категорично отрича да е знаела за него. Според новата ни хипотеза, тя казва истината. Следователно, някой го е скрил в гардероба й. Кой? Някой, който е искал да я уличи. Дали този човек не е истинският убиец? виждаш как веднага тръгваме по най-плодотворната линия на разследване. Принудихме се да пренощуваме в Уинчестър, тъй като още нямаше разрешение, но на следващата сутрин в компанията на господин Джойс Камингс, изгряващия адвокат, на когото бе поверена защитата на младата дама, насетне можахме да я посетим в килията й. След всичко чуто очаквах да видя красавица, но никога няма да забравя впечатлението, което ми направи госпожица Дамбар. Нищо чудно, че дори властният милионер бе открил в нея нещо по-силно от него самия, което да го ръководи и напътства. И един поглед към това силно, ясно очертано и все пак чувствително лице бе достатъчен, за да усети човек, че дори да е способна да извърши нещо необмислено, тя притежава някакво вътрешно благородство, което изключва вероятността да причини зло. Беше брюнетка, висока, с аристократичен и властен вид, но черните й очи излъчваха безпомощността на преследвано животно, което усеща как примката се стяга около него, без да вижда как може да се измъкне от капана. Но след като разбра какво означават присъствието и помощта на прочутия ми приятел, по бледите и страни се появи лека руменина и в очите, обърнати към нас, започна да проблясва надежда. Вероятно господин Нил Гибсън ви е споменал за случилото се между нас, Попита тя приглушено и неспокойно. Да, отвърна Холмс. Няма нужда от болезнени обяснения за тази част от историята. След като ви видях, вече съм готов да приема твърденията на господин Гибсън както за влиянието ви върху него, така и за безупречните ви отношения с него. Но защо всичко това не е било извадено наяве в съда, струваше ми се невероятно, че ще се предяви подобно обвинение. Мислех си, че ако почакаме, всичко ще се изясни от само себе си, без да сме принудени да навлизаме в болезнени подробности от личния живот на семейството. Но разбрах, че вместо да се изяснят, нещата стават още по-сериозни. «Мило момиче!» – възкликна горещо Холмс. «Моля ви да не храните иллюзии. Господин Къмингс ще ви увери, че в момента уликите са срещу вас и трябва да направим всичко възможно, ако искаме да ви оправдаят. Би било страшна заблуда да се преструваме, че не ви грози голяма опасност. Затова ви моля за пълно съдействие, за да стигна до истината. Нищо няма да скрия. Разкажете ни тогава за истинските си отношения с съпругата на господин Гипсън. Тя ме мразеше, господин Холмс. Мразаше ме с цялата страст на тропическата си кръв. Беше човек на крайностите и ме мразеше със същата сила, с която обичаше съпруга си. Вероятно, тълкуваше погрешно отношенията ни. Не искам да я виня, но физическата и страст бе толкова силна, че тя едва ли можеше да разбере интелектуалната, дори духовна връзка, която свързваше съпруга и с мен. Не можеше дори да си представи, че в неговия дом ме задържа единствено желанието ми да насочвам властта, която той притежава към благородни цели. Сега разбирам, че съм сгрешила. Нищо не би могло да оправдае пребиваването ми в дома, в който причинявах страдание, и все пак злочестината щеше да остане, дори да си бях тръгнала. А сега, госпожице Данбар, каза Холмс. Ви моля да ни разкажете точно какво се случи онази вечер. Ще ви кажа истината, господин Холмс, както ми е известна. Но нищо не мога да докажа и има моменти. Най-важните моменти, за които нямам никакво обяснение. Ако изложите фактите, може би друг ще намери обясненията. Онази вечер отидох при моста, защото сутринта получих бележка от госпожа Гипсън. Намерих я на масата в учебната стая, може би тя сама я беше оставила там. Молеше да се срещна с нея след вечеря защото имала да ми каже нещо важно, настояваше да оставя отговора си при слънчевия часовник в градината, тъй като искала срещата да остане в тайна. Не виждах причини за подобна потайност, но се съгласих и сторих това, за което ме молеше. Освен това искаше от мен да унищожа бележката и аз я изгорих в камината. Тя много се страхуваше от съпруга си, който се отнасяше с нея толкова грубо, впрочем аз често го опреквах за това. Помислих, че постъпва така, само защото не иска той да разбере за разговора ни. И все пак тя е запазила вашия отговор много грижливо. Да, очудих се, като разбрах, че е държала бележката ми, когато е умряла. И какво стана после? Отидох там, както бях обещала. Тя ме чакаше вече. До този момент не бях осъзнала колко ме мрази тази клетница. Приличаше на луда, всъщност мисля, че наистина беше луда и прикриваше безумието си с хитростта, присъща на всички луди. Как иначе е можела да ме вижда всеки ден, външно показвайки безразличие, а в сърцето си да е таяла толкова страстна ненавист? Няма да повтарям думите й. Изля цялата си дива ярост с разпалени и ужасяващи думи. Дори не й отговорих, не можех. Беше страшна гледка. Запуших си ушите с длани и побягнах. Зад мен тя продължи да крещи проклятия, застанала в началото на моста. Там, където са я намерили, на около метър от това място. И все пак. Макар да се предполага, че смъртта е настъпила скоро след като сте побягнали, не сте чули изстрел? Не, нищо не чух. Но всъщност, господин Холмс, бях толкова развълнувана и ужасена от страшния изблик, че се втурнах през глава към стаята си и не бях в състояние да забележа нищо. Казвате, че сте се върнали в стаята си. Излизахте ли до сутринта? Да, когато дойде веста, че клетницата е мъртва, изтичах навън с останалите. Видяхте ли, господин Гибсън? Да точно идваше от моста, когато го срещнах. Беше пратил да повикат лекаря и полицията. Видя ли ви се силно развълнуван? Господин Гипсън е силен човек, който винаги се владее. Ме мисля, че би си позволил да даде израз на чувствата си. Но аз го познавах толкова добре, че разбрах колко много е разтревожен. Стигаме до най-важната улика, револвера, намерен в стаята ви. Виждали ли сте го преди? Никога, кълна се. Кога го откриха? На следващата сутрин, докато претърсваха. Между дрехите ви? Да, най-отдолу, по троклите. Можете ли да предположите колко време с бил там? Предната сутрин го нямаше. Откъде знаете? Подреждах гардероба. Да, няма съмнение. Значи някой е влязал в стаята ви и го е скрил там, за да ви уличи. Сигурно така е било. Но кога? Може да е станало само по време на хранене или когато съм била с децата. В учебната стая, където намерихте бележката. Да, бях там цялата сутрин. Благодаря ви, госпожице Дамбар. Сещате ли се за нещо друго, което може да ми помогне в разследването? Нищичко. На моста, точно срещу мястото, където е намерено тялото, има скорошни следи от удар. Имате ли някаква представа, каква е причината? Сигурно е просто съвпадение. Странно, госпожице Дамбар, много странно. Защо да се появят точно по времето на трагедията и на същото място? Но каква може да е причината? Само яростен удар би могъл да остави такава следа. Холмс не отговори. На бледото му, трескаво лице, внезапно се появи онова напрегнато замислено изражение, което обикновено свързвах с най-висшите прояви на гения му. Бурята в ума му бе толкова явна, че никой от нас не дръзваше да проговори. И тримата – адвокатът, затворничката и аз седяхме и го наблюдавахме безмълвни. Внезапно той скочи, Целият разтреперан от нервно напрежение и нетърпение да действа. Да вървим, Уотсън, извика той. Какво има, господин Холмс? Няма значение, мила госпожице. Ще ви се обадя, господин Камингс. С помощта на справедливия бог ще разкрия този случай, който ще се прочуе в цяла Англия. До утре ще получите вести, госпожице Дамбар, а до тогава, повярвайте ми, облаците се разсейват и силно се надявам, че лъчът наистина ще пробие през тях. Разстоянието от Уинчестър до Торплейс не бе голямо, но тъй като горях от нетърпение, пътят ми се стори дълъг, а за Холмсмай беше направо безкраен. В нервното си безпокойство той не можеше да си намери място, крачеше из купето или барабанеше с дългите си чувствителни пръсти по седалката до себе си. Но изведнъж, когато вече приближавахме целта, той седна срещу мен. Пътувахме сами в купе за първа класа. И като сложи ръце на коленете ми, ме погледна в очите с особения дяволит поглед, обичаен за него в полудежките му настроения. Уотсън, каза той, ако не ме лъже памета, ти винаги тръгваш въоръжен на тези наши експедиции. Напомних му, че го правя заради него. Когато бе погълнат от някоя загадка, той не се грижеше особено за собствената си безопасност и неведнъж револверът ми се оказваше доста полезен. Да, прав си, малко съм разсеян за тези неща. Но кажи, носиш ли си револвера? Извадих го от задния джоб, къс и малък, но много полезен. След като освободи барабана и извади патроните, той внимателно го разгледа. Тежък е извънредно тежък, отбеляза. Да, солидна вещ. Той размишлява цяла минута. Знаеш ли, Уотсън, мисля, че твоят револвер ще се окаже ключ към загадката, която разследваме. Скъпи Холмс, шегуваш се. Не, Уотсън, говоря съвсем сериозно. Предстои ни да направим една малка проверка. Ако излезе успешна, всичко ще се изясни. А резултатът зависи от поведението на това скромно оръжие. Махаме един куршум, връщаме останалите пет и пак слагаме предпазителя. Така, по този начин, тежестта се увеличава и максимално се приближаваме до действителните условия. Нямах никаква представа, какво е намислил, но и той не споделяше плана си с мен. Седеше потънал в размисъл, докато накрая слязохме на малката гара в Хъмшир наехме един раздрънкан кабриолет и след 15 минути пристигнахме в дома на потайния сержант. Следа ли господин Холмс? Каква? Всичко зависи от поведението на револвера на доктор Уотсън, каза приятелят ми. Ето го. А сега, полицай, ще бъдете ли така добър да ми дадете въже десетина метра дълго? В селския магазин намерихме яка връв. Май друго не ни трябва, каза Холмс. А сега, ако нямате нищо против, да вървим към последния етап от пътешествието, ако надеждите ми се оправдаят. Слънцето залязваше и превръщаше хълмистото хампширско мочурливо поле в прекрасен есенен пейзаж. Сержантът крачеше до нас и час по час ни оглеждаше критично и недоверчиво, което показваше дълбоките му съмнения в здравия разум на приятеля ми. Щом наближихме местопрестъплението, усетих, че зад обичайното си спокойствие приятелят ми всъщност е дълбоко развълнуван. Да, отвърна той, когато му го казах, виждал си ме да удрям на камък, Уотсън. Имам усет за тези неща и все пак понякога се подвеждам. Когато тази хипотеза ми хрумна за пръв път, в килията в Уинчестър, ми се стори неоспорима, но една от лошите страни на неспирния уме, че винаги можеш да измислиш и други обяснения, при които следата да стане лъжлива. И все пак, все пак, е, Уотсън, можем поне да опитаме. Докато вървяхме, той здраво завърза единия край на въжето за дръжката на револвера. Стигнахме до местопрестъплението. Опътен от полицая, Холмс много грижливо отбеляза мястото, където беше лежало тялото. После се полута сред пирена и папратите, докато намери доста тежък камък. Върза го за другия край на въжето и го провеси през парапета над водата. После застана на фаталното място и на известно разстояние от парапета с револвера ми в ръка а въжето се обтегна между оръжието и тежкия камък на другия край. Да видим сега, извика той. При тези думи вдигна револвера до главата и го пусна. Той веднага бе повлечен от тежеста на камъка, удари се в парапета с трясък и изчезна във водата. Едва се беше скрил и Холмс коленичи до парапета и с радостно възклицание ни показа това, което очакваше. Може ли да се направи по-точна демонстрация? Извика той. Виж, Уотсън, твоят револвер разплете загадката, при тези думи той посочи втори белек със същите размери и форма като първия, който се беше появил на долния ръб на каменния парапет. Тази вечер ще пренощуваме в странно приемницата. Продължи, като се изправи срещу изумения сержант. А вие, разбира се, ще вземете кука и лесно ще намерите револвера на приятеля ми. А до него ще откриете и револвера, въжето и камъка, с които отмъстителната жена се е опитала да прикрие престъплението си и да припише убийство на невинната си жертва. Можете да съобщите на господин Гибсън, че ще се срещна с него сутринта, когато ще могат да се направят постъпки за оправдаването на госпожица Дамбар. Късно вечерта, докато седяхме в селската странно приемница и подръпвахме от лолите си, Холмс ми обясни накратко какво е станало. «Опасявам се, Уотсън», каза той, че като добавиш загадката на моста Тор към своите летописи, няма да увеличиш славата, която може да съм спечелил. Умът ми беше муден и ми липсваше умението да съчетая въображението и фактите, което съставлява основата на моя занаят. Не мога да скрия, че белегът на парапета беше улика, достатъчна, за да подскаже вярното решение, и че се виня. Задето не я забелязах по-рано. Трябва да призная, че замисълът на нещастницата е бил хитър и коварен и не беше никак лесно да се разгадае. Струва ми се, че в нашите приключения не сме се натъквали на по-странен пример за това, какво може да причини изопачената любов. Тя не е могла да търпи все едно, дали госпожица Данбар я е била съперница в физически или в духовен смисъл. Без съмнение обвинявала невинната девойка за грубостта и суровостта, с които съпругът я е отблъсквал прекалено настойчивата й любов. И е решила, първо, да сложи край на живота си. А, второ, да го стори така, че да отреди на жертвата си участ, далеч по-лоша от внезапната смърт. Можем съвсем ясно да проследим ходовете й и те показват забележително коварство. Много хитро е измъкнала бележка от госпожица Дамбар, от която да изглежда, че тя е избрала местопрестъплението. В страстното желание тази бележка да бъде открита, малко е прекалила, като я е стискала до края. Дори само това трябваше по-рано да събуди подозренията ми. После е взела един от револверите на съпруга си. Както видя в къщата, има цял арсенал и го е запазила за собствените си планове негов двойник, е скрила същата сутрин в гардероба на госпожица Данбар, след като е изстреляла един куршум. Лесно е могла да го стори в гората, без да привлича внимание. След това е отишла до моста, където е скроила този крайно изобретателен начин да се отърве от оръжието. Когато госпожица Дънбар е дошла, тя е използвала последните си минути, за да излее омразата си, а след това, когато вече не е можела да я чуе, е изпълнила ужасния си план. Сега всички брънки са на мястото си и варигата е цяла. Може би журналистите ще питат защо езерото не е било претърсено, но е лесно да проявяваш находчивост в последствие. А и при всяко положение не е лесно да претърсваш широко тръстиково езеро, ако не си съвсем наясно какво и къде искаш да го намериш. Е, Уотсън, помогнахме на една забележителна жена и на един необикновен мъж. Ако в бъдеще те обединят усилията си, което не изглежда невероятно финансовият свят, може би ще открие, че господин Нил Гибсън е научил нещичко в училището на скръпта, в което всички минаваме земните си уроци. Артър Конан Дойл, лазещият професор. Холмс от край време е настоявал да публикувам необикновените факти, свързани с професор Пресбъри, за да разпръсна веднъж за винаги отвратителните слухове, които преди 20-ти на години разбуниха университета и оттекнаха в научните среди в Лондон. Съществуваха обаче някои пречки и истинската история на този любопитен случай остана погребана в металната котия, която съхранява толкова много записки за приключенията на моя приятел. И ето, че най-сетне получихме разрешение да разясним подробностите по един от последните случаи, които Холмс разплете преди да се оттегли. Но дори и сега са наложителни сдържаност и дискретност, когато нещата се излагат пред читателите. Една съботна вечер в началото на септември 1902 година получих характерна лаконична бележка от Холмс. Ела веднага, ако можеш. Ако не можеш, пак ела. Ще точка Х. Отношенията ни в онези отдавнашни дни бяха странни. Той беше човек на строгите и неизменни навици и аз се бях превърнал в един от тях. Приличах на цигулката, ефтиния тютюн, старата черна лула, справочниците, а може би и на други, по-малко простими навици. Когато работеше по някой случай и имаше нужда от другар, на чието самообладание да разчита, ролята ми бе очевидна. Но бях полезен и с друго. Изпълнявах ролята на точило за неговия ум, стимулирах го. Той обичаше да мисли на глас в мое присъствие. Трудно може да се каже, че забележките му бяха отправени към мен. Много от тях със същото основание можеше да са предназначени за кревата му, например. Но независимо от това, навикът ми да посочвам различни факти и да вмятам забележки му бе от полза. Дори да го дразнах с определена методическа мудност на ума, това само правеше хрумванията и прозренията му още по-живи и внезапни. Такава бе скромната ми роля в нашия съюз. Когато пристигнах на улица Бейкър, го заварих с гушен в креслото с свити колене, захапал лулата и смръщил вежди в размисъл. Видно бе, че е посред някаква мъчна загадка. Покани ме с жест да седна в старото кресло, но в продължение на половин час с нищо друго не показа, че съзнава присъствието ми. После се сепна, сякаш се опомни от замислеността си. И с обичайната си чудата усмивка отново ме приветства в квартирата, която някога бе и мой дом. Надявам се, че ще ме извиниш за малката разсеяност, скъпи Отсън, каза той. През последното денонощие се запознах с някои любопитни факти, които на свой ред породиха други размишления от по-общ характер сериозно се замислям да напиша малка монография за използването на кучета в детективската работа. Но, Холмс, това вече е изследвано. Копой, хрътки. Не, не, Уотсън, тази страна от въпроса, разбира се, е очевидна. Но има и друга, далеч не толкова явна. Вероятно си спомняш, че в случая, който ти с присъщата си склонност към сензацията свърза с червените букове, успях, наблюдавайки поведението на детето, да направя заключение за престъпните навици на изключително благопристойния и уважаван баща. Да, спомням си добре. Варигата на разсъжденията ми по отношение на кучетата е аналогична. Кучето отразява живота в семейството. Кога си виждал игриво куче в тъжно семейство или пък унило куче в щастливо семейство? Кучетата на злонамерените хора също се зъбят. Опасните хора имат опасни кучета и случайните им настроения по всяка вероятност отразяват настроенията на господарите им. Поклати глава. Е, това е леко пресилено. Той напълни отново лулата си и седна, без да обърне внимание на забележката ми. Практическото приложение на думите ми е свързано с загадката, която разследвам. Нали разбираш, кълбото е доста заплетено и аз търся някаква свободна нишка. А една от тях се крие във въпроса. Защо Рой, вярното куче на професор Пресбъри, налита да го хапе? Облегнах се леко разочарован в креслото. Заради подобен банален въпрос ли трябваше да зарежа работата си? Холмс ме погледна. Добрият старо отсън, каза той. Така и не се научи, че най-сериозните въпроси могат да зависят от дреболиите. Не е ли странно на пръв поглед, че уравновесен възрастен учен? Разбира се, чувал си за презбари, прочутия физиолог от Камфорд. Та не е ли странно, че подобен човек, който е имал вярно куче, изведнъж е бил нападан от него на два пъти? Какви заключения си правиш? Кучето е болно. Е. Това предположение заслужава внимание. Но кучето не напада никого другиго, а и проявява враждебност към господаря си само в особени случаи. Странно, Уотсън, много странно. Хеме, младият господин Беннет е подранил, ако звъни той. Надявах се, преди да дойде, да успея да си побъбря по-дълго с теб. По стълбите се чуха забързани стъпки, почука се рязко и след миг се появи новият ни клиент беше висок на 5-30 на годишен млад мъж, облечен елегантно, но в поведението му имаше нещо, което напомняше по-скоро свенливостта на студент, отколкото хладнокръвието на светски мъж. Той се здрави с Холмс и ме погледна леко изненадан. Въпросът е много деликатен, господин Холмс, каза. Не забравяйте какви са отношенията ми с професор Пресбари както в лично, така и в професионално отношение. Наистина нямам право да говоря в присъствието на трето лице, не се притеснявайте, господин Бенет. Доктор Уотсън е самата дискретност, а ви уверявам, че това е случай, в който най-вероятно ще имам нужда от помощ. Както обичате, господин Холмс. Сигурен съм, че ще разберете моята сдържаност по въпроса. Трябва да знаеш, Уотсън, че господин Тревър Бенет е асистент на големия учен, живее в дома му и е сгоден за единствената му дъщеря. Не можем да не се съгласим, че професорът има пълно доверие в неговата лоялност и преданост но те могат да се докажат най-добре, ако направим необходимото, за да изясним странната загадка. Надявам се, господин Холмс. Това е единствената ми цел. Запознат ли е доктор Уотсън с положението? Нямах време да му обясня. Тогава може би е най-добре, преди да ви съобщя за някои нови събития, да повторим основните факти. Аз ще го сторя, каза Холмс, за да се уверите, че съм схванал събитията в точния им ред. Професорът Уотсън, е известен в цяла Европа. Животът му е бил отдаден на науката. Никакъв скандал не е свързан с него. В я е има една дъщеря, Едит. Доколкото разбирам, е човек с мъжествен и уверен, може да се каже дори воинствен характер. Така са стояли нещата до преди няколко месеца. Тогава ходът на живота му се е нарушил. Той е на 61 години, но се е сгодил за дъщерята на професор Морфи, негов колега в катедрата по сравнителна анатомия. Доколкото разбрах, не става дума за трезвото ухажване на олегнал човек, а по-скоро за страстно обезумяване, характерно за младостта. Професорът направо горял от страст. Дамата Алис Морфи е изключително красива и умна, за това увлечението на професора е напълно разбираемо. И въпреки това, той не срещнал пълно одобрение у семейството си. Сметнахме, че увлечението му е твърде крайно, каза гостът ни. Точно така. Крайно и малко неестествено но професор Презбари е богат и бащата не предявил никакви възражения. Дъщерята обаче не мисляла така, вече имало неколци на други кандидати за ръката й, които, макар и не толкова приемливи от практична гледна точка, били на далеч по-подходяща възраст. И все пак девойката май харесвала професор Презбари въпреки странностите му. Единствената пречка била възрастта. Горе-долу по същото време една загадка неочаквано хвърлила сянка върху обичайната рутина на професорския живот. Той направил нещо, което не бил вършил до тогава. Заминал, без да съобщи къде отива. Нямало го две седмици, а когато се върнал, изглеждал изморен от пътуването. Не обелил и дума къде е ходил, въпреки че по принцип бил открит човек. По една случайност, обаче клиентът ни господин Бенет получил писмо от свой състудент в Прага, който бил много радостен да види там професор Пресбъри, макар че не бил успял да говори с него. Само благодарение на това близките му научили къде е бил. Ето, че стигаме до същността. От този момент нататък у професора настъпила странна промяна. Той станал прикрит и потаен. Хората около него постоянно имали чувството, че вече не човекът, когато познавали, че някаква сянка е помрачила прекрасните му качества. Това не се отнасяло до интелекта му. Лекциите му били все така блестящи. Но в него се появило нещо ново, зловещо и неочаквано. Преданата му дъщеря, неведнъж се опитвала да възобнови предишните отношения и да проникне зад маската, която сякаш си бил сложил. Доколкото разбрах, вие също, сър, сте правили такива опити, но всичко било на празно. А сега господин Беннет, разкажете ни лично за случката с писмата. Трябва да ви кажа, доктор Уотсън, че професорът няма тайни от мен. Едва ли щеше да ми се доверява повече, ако му бях син или брат. Изпълнявах ролята на негов секретар приемах всички документи, изпратени до него. Отварях и сортирах писмата му. Скоро след връщането му всичко се промени. Каза ми, че очаква някакви писма от Лондон, които ще са белязани с кръстче под марката. Тях трябваше да отделям и да ги оставям лично за него. Наистина няколко такива писма минаха през ръцете ми, имаха споменатия белек и адресът бе надраскан с нечетлив почерк. Ако изобщо им е отговарял, отговорите не минаха през мен, или през кошничката за писма, в която се събира обичайната ни кореспонденция. Не забравяйте котията, вметна Холмс. О, да, котията! От пътуването си професорът се върна с дървена котийка. Само по това личеше, че е ходил в Европа. Една от характерните дреболии, които обикновено свързваме с Германия. Остави я в шкафа с инструментите. Веднъж, докато търсех Дрен, вдигнах котийката. За мое очудване той много се ядоса и ме порица твърде сурово за любопитството ми. Подобно нещо не се бе случвало и аз се почувствах засегнат. Опитах да му обясня, че съм докоснал котията съвсем неволно. Но цялата вечер усещах, че ме гледа накриво и случката продължава да го гнети. Господин Бенет извади от джоба си малък дневник и добави. Било е на 2 юли. Вие сте превъзходен свидетел, отбеляза Холмс вероятно ще ми потребват някои от датите, които сте отбелязали. Този метод научих редом с още много неща от великия си учител. От мига, в който забелязах странното му поведение, разбрах, че е мой дълг да изследвам случая. Затова тук съм записал, че същия ден, 2 юли, Рой нападна професора в коридора, когато той излезе от кабинета си. Почти същото се разигра на 11 юли и както съм отбелязал по-късно и на 20 юли. След това се наложи да го изпъдим в конюшнята. Той беше дружелюбно привързано животно. Но се опасявам, че ви отекчавам. Господин Бенет каза последните си думи укорително, защото ясно пролича, че Холмс не го слуша. Лицето му бе застинало, а очите му се взираха унесено в тавана. С известни усилия той се опомни. Странно, изключително странно, промърмори той. Тези подробности са нещо ново за мен, господин Бенет. Мисля си, че те съвсем променят същността на нещата, не смятате ли? Но вие споменахте някакви нови събития. Приветливото открито лице на госта ни помръкна при потискащия спомен. Става дума за нещо, което се случи онази вечер, каза той. Към два часа през нощта не можех да заспя и дочух глух, неясен звук от към коридора. Отворих вратата и надникнах. Спалнята на професора е в края на коридора. Това стана на... Попита Холмс. Гостът ни явно се подразни от това прекъсване. Казах ви, сър, че стана онзи ден, т.е. на 4 септември. Холмс кимна и се усмихна. Продължете, ако обичате. Той спи в края на коридора и за да стигне до стълбището, трябва да мине пред вратата ми. Преживяването беше наистина ужасно, господин Холмс. Имам се за човек, който не губи лесно самообладание, но гледката ме потресе. В коридора беше съвсем тъмно, с изключение на лъча светлина, който влизаше през единствения прозорец по средата. Видях, че по коридора приближава тъмна приведена сянка. Внезапно тя попадна под светлината и аз познах професора. Той лазеше господин Холмс. Не точно на колене, а на крака и длани с наведена глава. И въпреки всичко, явно се придвижваше с лекота. Бях така вцепанен от гледката, че едва когато стигна до вратата ми, бях в състояние да пристъпя и да го попитам дали мога с нещо да му помогна. Отговорът му беше необикновен. Той се изправи рязко, избълва няколко злобни думи, отмина бързо и слезе по стълбите. Изчаках около час, но не се появи отново. Върна се в стаята си чак по светло. Е, Уотсън, какво ще кажеш? Попита Холмс с вид на патолог, който показва рядък екземпляр. Вероятно, Лумбаго. Известно е, че при тежък пристъп човек е принуден да върви точно така, а и нищо не поставя характера на по-голямо изпитание. Добре, Уотсън, винаги се грижиш да сме здраво стъпили на земята. Но обяснението с Лумбаго май не върши много работа, тъй като е бил в състояние да се изправи. Съвсем здрав е, каза Беннет. От години не съм го виждал толкова силен. Това са фактите, господин Холмс. Не можем да се обърнем към полицията. Аз сме в пълно недоумение какво да правим и имаме странното усещане, че е надвиснала голяма беда. Едит, госпожица Пресбъри е съгласна с мен че не можем повече да чакаме с кръстени ръце. Несъмнено много странен случай. Ти какво мислиш, Отсън? От медицинска гледна точка. Казах, изглежда, това е случай за психиатър. Церебралните процеси у възрастния господин са били разстроени от любовното възпламеняване. Заминал е в чужбина с надеждата да се откъсне от страста. Писмата и котията са може би свързани с някакъв друг личен въпрос. Вероятно заем или акции, прибрани в котията. А кучето несъмнено не е одобрило финансовата сделка. Не, Уотсън, тук има нещо повече. А сега мога единствено да предложа. Но така и не разбрахме какво се канеше да предложи Шерлок Холмс, защото в този миг вратата се отвори и в стаята влезе млада дама. При появяването й господин Беннет скочи с възклицание и се спусна да я посрещне с протегнати ръце. Едит, скъпа, не се е случило нищо лошо, нали? Реших, че трябва да те последвам. О, Джак толкова съм оплашена. Ужасно беше да стоя там сама. Господин Холмс, това е младата дама, за която ви говорих годаницата ми. Така и предположихме, нали и Уотсън? Увери го усмихнат Холмс. Доколкото разбирам, госпожице Пресбъри, случило се е нещо ново и вие сте решили, че трябва да го научим. Новата ни посетителка. Светлокоса, красива девойка с типично английска външност, върна усмивката на Холмс и седна до господин Беннет. Понеже не заварих господин Беннет в хотела му, реших, че мога тук да го намеря. Той, разбира се, ми каза, че ще потърси съвет от вас. Нищо ли не можете да направите за клетия ми, баща, господин Холмс? Храня известни надежди, госпожице Пресбъри, но случаят още е неясен. Може би това, което искате да ни съобщите, ще хвърли нова светлина върху него. Случи се с нощи, господин Холмс. През целия ден се държеше странно. Сигурна съм, че има периоди, за които в последствие няма никакъв спомен. Живея като в някакъв странен сън. Вчера беше такъв ден. Това не беше баща ми, човекът с когото живея. Изглеждаше същият, а всъщност не беше той. Разкажете ми какво се случи. Събудих се през нощта от яростен лай. Горкият рой, вързане до конюшнята. Аз спя с заключена врата, защото, както ще потвърди Джак, господин Бенет, всички сме обзети от усещането за надвиснала опасност. Стаята ми е на втория етаж. По една случайност, штората на прозореца ми беше вдигната и отвън влизаше ярка лунна светлина. Както си лежах и гледах към прозореца, заслушена в яростния лай, с изумление видях отсреща лицето на баща ми. Едва наумрях от изненада и ужас господин Холмс. Беше притиснат до стъклото с вдигната ръка, сякаш за да отвори прозореца. Ако беше го сторил, сигурно щях да се побъркам. Не беше иллюзия, господин Холмс, не си мислете така. Лежах в и гледах лицето му 20 на секунди. После той изчезна, но аз не можех, просто не можех да стана и да погледна след него. Лежах смръзнала и треперих до сутринта. На закуска той се държа рязко и сурово и с нищо не намекна за средношното приключение. Аз също си замълчах, но това ме накара да дойда в Лондон. И ето ме тук. Холмс изглеждаше крайно изненадан от разказа на госпожица Пресбари. Мило момиче, казвате, че стаята ви е на втория етаж. Има ли в градината дълга стълба? Не, господин Холмс, и това е най-чудното. Няма как да се стигне до прозореца. И все пак той беше там. Датата е била 4 септември, каза Холмс. Това доста усложнява нещата. Беше ред на младата дама да се очуди. За втори път споменавате датата, господин Холмс, каза Бенет. Има ли това някаква връзка с случая? Възможно е твърде, е възможно и все пак за сега не разполагаме с всички факти. Може би допускате някаква връзка между умопомрачението и фазите на Луната. Не е, не е това. Мисля за съвсем друго. Дали ще можете да ми оставите бележника си, за да сверя датите? А сега, Уотсън, смятам, че е съвсем ясно какво ще предприемем. Младата дама, в чиято интуиция имам пълно доверие, ни осведоми, че баща й е не помни нищо или почти нищо от случилото се на определени дати за това ще обявим, че сме се оговорили да го посетим на такава дата. Той ще реши, че просто не си спомня. Така ще започнем, запознавайки се по-отблизо с него. Отлично, каза господин Бенет. Предупреждавам ви обаче, че понякога професор Пресбари е избухлив и сприхав. Холмс се усмихна. Има основания да дойдем веднага, много убедителни основания, ако хипотезата ми е вярна. Утре сутрин господин Бенет със сигурност ще бъдем в Камфорт. Ако не ме лъже памета, там има една странно приемница. Чекърс. С превъзходен портвайн и безупречно чисти чершафи. Мисля, Уотсън, че през следващите няколко дни съдбата ще ни отведе на по-малко приятни места. В понеделник сутринта тръгнахме за прочутото университетско градче, лесно за Холмс, на когото не се налагаше да се съобразява с някакви ангажименти, но свързано с трескаво планиране и бързане от моя страна, тъй като по това време имах немалко пациенти. Холмс не спомена нищо за случая, докато не се настанихме в старинния хан, за който бе споменал. Смятам, Уотсън, че можем да хванем професора точно преди обяд. Има лекция в 11 и след това би трябвало да се прибере. Но как ще обясним посещението си? Холмс хвърли поглед на бележника. Имала е криза на 26 август. Приемаме, че спомените му за онова, което е вършил в тези момента, са малко мъгляви. Ако заявим, че имаме оговорка едва ли ще се осмели да ни противоречи. Усещаш ли в себе си дързостта, необходима за подобна задача? Поне да опитаме. Чудесно, Лотсън. Упорство и смелост. Поне да опитаме. Мотото на фирмата. Ще се намери някой дружелюбно настроен местен жител да ни опъти. Намери се, кочияшът на Файтона подкара по край редица старинни колежи и накрая, след като зави в алея между два реда дървета, спря пред вратата на една очарователна къща, обградена от морава и скрита под лилава глициния. Обстановката, сред която живееше професор Пресбъри, лъхаше не само на удобство, но и на разкош. Едва бяхме спрели и на прозореца се показа посивяла глава. Забелязахме проницателни очи под гъсти и вежди, които ни изучаваха през големи очила с рогова рамка. След миг вече бяхме в света я светих на професора и таинственият учен, заради чието чудатости бяхме напуснали Лондон, стоеше пред нас. Определено нямаше и помен от ексцентричност, както в поведението, така и е във вида му. Той бе солиден едър мъж, сериозен, висок, облечен в сюртук, с достолепие, подобаващо на университетски преподавател. Особено забележителни бяха очите му, зорки, наблюдателни и умни, дори хитри. Той погледна визитните ни картички. Заповядайте, седнете, господа. С какво мога да ви бъда полезен? Холмс се усмихна дружелюбно. Тък му това се канех да ви попитам и аз, професоре. Да попитате ме ли? Да не би да е станала грешка. Чрез посредник научих, че професор Пресбари от Камфорт се нуждае от услугите ми. Така ли? Стори ми се, че в напрегнатите сиви очи проблесна хитра искра. Чрез посредник. И мога ли да попитам кой е осведомителят ви? Съжалявам, професоре. Но въпросът е твърде поверителен. Дори да съм сгрешил, никой не е пострадал. Остава ми единствено да изкажа съжалението си. Ни най-малко. Искам да науча нещо повече. Този въпрос ме интересува. Имате ли някакво доказателство, писмо или телеграма, с което да подкрепите твърдението си? Не. Предполагам, няма да дръзнете да заявите, че аз съм ви повикал. Предпочитам да не отговарям на никакви въпроси, каза Холмс. Аз не мисля така, с известна грубост, каза професорът. Специално на този въпрос може да се отговори съвсем лесно и без вашата помощ. Той прекуси стаята и позвани. Приятелят ни от Лондон, господин Бенет, се отзова на повикването. Влезте, господин Бенет. Господата са дошли от Лондон с впечатлението, че са повикани. През вас минава цялата ми кореспонденция. Изпращали ли сте съобщение за човек на име Холмс? Не, сър, отвърна Бенет, изчервявайки се. Е, въпросът е безспорен, каза професорът, втренчен гневно в приятеля ми. И така, сър, наведе се той, опрян с длани на масата. Струва ми се, че сте в доста двусмислено положение. Холмс свира мене. Мога само да повторя, че се извинявам, задето ви обезпокоихме на празно. Това не е достатъчно, господин Холмс. Извика възрастният човек високо и пискливо, а на лицето му бе изписана изключителна злоба. Докато говореше, ни препречи пътя към вратата, размахал ръце в неистов гняв. Няма да позволя да се измъкнете така лесно. С гърчено лице той се зъбеше и пълтечеше в яроста си. Обеден съм, че щеше да се наложи да си пробием път с насилие, ако не се бе намесил господин Беннет. Драги професоре, възкликна той, помислете за положението си. Помислете за скандала в университета. Господин Холмс е известен човек. Не може да се отнасяте към него така нелюбезно. Намусен, домакинът ни, ако мога да го нарека така, освободи пътя към вратата. С радост се озовахме вън, в тишината на алеята сред дърветата. Холмс изглеждаше много развеселен от епизода. Нервите на учения ни приятел не са съвсем фред, каза той. Може би малко грубо се натрапихме, но пък постигнахме личния контакт, който целях. О, Уотсън, не може да бъде, той е по петите ни. Злодеят явно не иска да ни изтърве. Зад нас се чуха забързани стъпки, но за мое облегчение зад завоя на алеята се показа не прочутият професор, а асистентът му, който дотича за пахтян. Много съжалявам, господин Холмс. Исках да ви се извиня. Не е необходимо, драги господине, това е част от работата ми. Не съм го виждал така разярен. И става все по-зъл. Сега вече разбирате защо сме толкова разтревожени с дъщеря му. От друга страна, умът му е съвсем бистър. Твърде бистър, каза Холмс. Тук сбърках в сметката. Очевидно е, че паметта му е далеч по-сигурна, отколкото предполагах. Впрочем, може ли, преди да си тръгнем, да видим прозореца на стаята на госпожица през бъри? Господин Бенет ни поведе през храсталака и ние излязохме от страни на къщата. Ето го. Вторият отляво. Мили Боже, изглежда почти недостъпен. И все пак отдолу пълзи глицинията, а отгоре е улукът, на който може да се стъпи. Аз не бих се покатерил, каза господин Бенет. Много вероятно. Начинанието би било рисковано за един нормален човек. Още нещо исках да ви кажа господин Холмс разполагам с адреса на човека в Лондон, с когото си пише професор Пресбъри. Явно му е писал тази сутрин, защото бе отпечатано на попивателната. Позорно поведение за един секретар, на когото се оказва доверие, но какво да се прави? Холмс хвърли поглед на листчето и го пъхна в джоба си. Дорак, странно име. Предполагам, славянско. Е, това е важна брънка във веригата. Връщаме се в Лондон след обед, господин Бенет. Не виждам смисъл да оставаме. Не можем да арестуваме професора, защото не е извършил престъпление. Нито пък да го поставим под опека, понеже не може да се докаже, че е луд. За сега нищо не можем да сторим. Тогава какво да правим за Бога? Проявете малко търпение, господин Бенет. Развръзката наближава. Ако не греша, и дния вторник ще има криза. Ние непременно ще бъдем в камфорт този ден. А до тогава положението безспорно не е приятно и ако госпожица Презбари може да удължи гостуването си. Това не е трудно. Тогава нека да остане, докато не сме в състояние да я уверим, че вече няма никаква опасност. А междувременно оставете го да прави каквото иска и не му противоречете. Докато е в добро настроение, всичко е наред. Ето го! Прошепна стреснат господин Бенет. Надзъртайки между клоните, видяхме високата фигура, която се появи на входната врата и се озърна. Професорът стоеше приведен, с провесени ръце, а главата му се въртеше във всички посоки. Секретарят ни махна за сбогом и се шмугна сред дърветата. Видяхме го да отива при работодателя си и двамата влязоха заедно в къщата, увлечени в оживен и дори бурен разговор. Вероятно възрастният господин е събрал две и две, каза Холмс, докато вървяхме към странно приемницата. От малкото, което видях, ми направи впечатление на човек с особено бистър и логичен ум, несъмнено избухлив но пък от негова гледна точка има на какво да се гневи, след като му се явяват двама детективи. И той подозира, че заслугата е на домашните му. Предполагам, че приятелят ни Бенет преживява не много приятни мигове. Пътюм Холмс се отби в почтата и изпрати телеграма. Отговорът пристигна вечерта и той ми го подаде. Посетих Къмършал Роуд и се срещнах с Дорак. Крайно любезен, чех на възраст. Държи голям магазин. Мърсър, Мърсър е от твоето време, каза Холмс. Използвам го за разни дребни поръчки. Важно беше да знам нещичко за човека, с когото професорът си пише толкова потайно. Националността му подсказва връзка с пътуването до Прага. Слава Богу, има поне две свързани помежду си неща, казах. В момента сякаш сме изправени пред дълга поредица необясними случки, които нямат връзка. Какво общо може да има, например, между разбеснялото се куче и пътуването до Бохемия? И каква е връзката на което и да е от тези събития с нощното лазене на професора в коридора? А пък най-голямата мистификация са датите. Холмс се усмихна и по три длани. Седяхме в старинната всекидневна на странно приемницата пред масата с шише от прочутото вино, споменато от Холмс. Добре, да се спрем първо на датите, каза той, събрал пръсти, сякаш се обръщаше към ученици. Дневникът на този прекрасен младеж показва, че е имало неприятности на 2 юли а след тази дата те са се случвали на всеки 9 дни, с едно изключение, доколкото си спомням. Последната криза е била на 3 септември, което се вписва в схемата, както и предшестващата дата, 26 август. Това в никакъв случай не е съвпадение. Не можеше да не се съглася. Да приемем тогава временно хипотезата, че на всеки 9 дни професор Пресбари взема някакъв силен наркотик, който има преходно, но бурно въздействие. Той подсилва естествената му склонност към насилие. Привикнал е към наркотика, докато е бил в Прага, и сега се снабдява с него чрез чешкия си посредник в Лондон. Така всичко се връзва, Уотсън. Ами кучето, лицето на прозореца, лазането в коридора. Е, все още сме само в началото. Не очаквам да се случи нищо ново до идния вторник. До тогава можем само да поддържаме връзка с приятеля ни Бенет и да се наслаждаваме на забележителностите на това очарователно градче. На сутринта господин Бенет пристигна с доклад за последните събития. Както Холмс предположи, младежът бе преживял тежки мигове. Без да го обвини открито, че е отговорен за нашето присъствие, професорът му говорил много грубо и явно се чувствал много огорчен. Тази сутрин обаче пак бил в обичайното си състояние и изнесъл блестяща лекция пред препълнената аудитория. С изключение на странните му пристъпи, каза Бенет. Всъщност е изключително енергичен и жизнен, а и умът му не е бил по-бистър. Но това не е той, изобщо не е човекът, когато познавах. Според мен поне в продължение на една седмица няма от какво да се опасявате, отговори Холмс. Аз имам много работа, а доктор Уотсън – своите пациенти. Хайде да се оговорим да се видим тук по същото време следващия вторник. Сигурен съм, че след това ще сме в състояние да обясним, ако не и да ликвидираме тревогите ви. А до тогава ни пишете за всичко, което се случва. Нямах никаква вест от приятеля ми през следващите няколко дни, но в понеделник вечерта получих бележка, в която ме молеше да се срещнем на гарата на другия ден. Докато пътувахме за Камфорт, Холмс ми разказа, че всичко било наред, в дома на професора било спокойно. Той самият се държал съвсем нормално. Това ни съобщи и самият господин Беннет, който дойде същата вечер в познатите ни вече стаи в Чекърс. Днес получи от кореспондента си в Лондон писмо и пакетче, и на двете имаше кръстче под марката, предупреждение да не ги пипам. Нищо друго. И това може да се окаже достатъчно, каза Холмс. Е, господин Беннет, струва ми се, че до вечера ще стигнем до някакво разрешение. Ако заключенията ми са правилни, би трябвало да успеем да доведем нещата до критичната точка. За целта професорът трябва да бъде следен. За това бих ви предложил да останете буден. Щом го чуете да минава пред вратата ви, не му пречете, последвайте го колкото може по-дискретно. Ние двамата с доктор Уотсън ще сме наблизо. Впрочем, къде е ключът за кутийката, която споменахте? На варишката на часовника му. Предполагам, че вътре е отговорът на загадката. В най-лошия случай ключалката, вероятно, не е кой знае колко сложна. Има ли някакви други силни мъже в къщата? Кочияшът Макфил. Къде нощува той? Над конюшнята. Може и да ни потребва. Е, друго не можем да направим, докато не видим как ще се развият нещата. Довиждане, вероятно ще се срещнем преди разсъмване. Малко преди полунощ застанахме на пост сред храстите точно срещу входната врата на къщата. Нощта бе спокойна, но мразовита и ние се радвахме, че сме облечени топло. Подухваше, по небето се носеха облаци и от време на време скриваха луната. Будуването щеше да е мъчително, ако не бяха тръпката и вълнението, които ни владееха, и увереността на приятеля ми, че вероятно сме стигнали до края на странната поредица от събития, погълнала вниманието ни. Ако дневният цикъл е в сила, тази нощ професорът ще има пристъп, каза Холмс. Фактът, че странните симптоми са започнали след посещението му в Прага, че тайно си пише с чешки търговец в Лондон, който вероятно е посредник на човек от Прага, и че тък му днес е получил пратка от него, водят в една посока. Още не знаем какво получава и защо, но е ясно, че то пристига по някакъв начин от Прага. Приема го по строго установен ред в 9-дневен цикъл и тък му това най-напред привлече вниманието ми. Но симптомите са изключително необичайни. Забелязали кокълчетата на пръстите му. Признах си, че не съм. Клаощави и мазолести, каквито не съм виждал досега. Винаги най-напред гледай ръцете. Уотсън. После маншетите, панталоните при коленете и обувките. Много странни кокълчета, които могат да се обяснят само с начина на придвижване, наблюдаван от... Холмс млъкна и внезапно се плесна по челото. О, Уотсън, Уотсън, какъв глупак съм! Изглежда невероятно и все пак трябва да е истина. Всичко сочи на там. Как не успях до сега да видя връзката? Кокълчетата, как можах да пропусна тези кокълчета? И кучето, и глицинията. Крайно време е да се отегля във фермата, за която си мечтая. Внимавай, Уотсън. Ето го. Ще можем с очите си да видим. Входната врата бавно се отвори и в светлината на поставената отзад лампа се очерта високият силует на професор Презбари. Беше по халат. Стоеше на прага прав, но приведен, с провесени ръце, както го видяхме последния път. Излезе на алеята и изведнъж с него стана невероятна промяна. Сви на две и започна да лази на ръце и на крака, като от време на време подскачаше, сякаш изпълнен с енергия и жизненост. Завид зад ъгъла. След като се скри, Бенец се промъкна през вратата и безшумно го последва. «Хайде, Отсън, да вървим!» – извика Холмс. Промъкнахме се възможно най-тихо през храстите, докато стигнахме място, откъдето виждахме къщата отстрани окъпана в лунна светлина. Ясно различавахме професора, клекнал в подножието на покритата с глициния стена. Изведнъж се закатери по нея с невероятна лекота. Мяташе се уверено от клон на клон очевидно се катереше заради чистата радост от собствените сили, без определена цел. С халата, който се вееше от двете му страни, приличаше на огромен, залепен за стената на къщата прилеп, на голямо черно петно на огряната от луната стена. Най-сетне забавлението му омръзна, слезе от клон на клон и клекна в предишната поза, а после тръгна към конюшнята, все така странно лазейки. Кучето бе излязло и лаеше яростно, като особено се настърви, щом видя господаря си опъваше варигата, треперейки от ярост. Професорът клекна така, че кучето да не може да го достигне и започна да го дразни по всевъзможни начини. Загребваше шепи камъчета от алеята и ги хвърляше в муцуната му, мушкаше го с пръчка, която взе от земята, ръкомахаше на десетина сантиметра от разинатата паст и всячески се опитваше да разпали беса на животното, който вече бе необоздаем. Не си спомням във всичките ни приключения да съм виждал по-странна гледка от тази невъзмутима и все пак изпълнена с достоинство фигура, клекнала като жаба на земята, която с изобретателна и премерена жестокост предизвикваше все по-дива ярост у обезумялото куче, което вилнееше и безнееше пред него. И после за миг се случи бедата. Не се скъса варигата, но на шийникът, правен за да и нюфаундлендски кучета, се изхлузи. Чухме звънтенето на метал – и след миг кучето и човекът се търкаляха в копчени на земята, като животното ръмжеше яростно, а човекът пищеше от ужас със странен фалцет. Животът на професора висеше на косъм. Свирепият звяр го беше захапал за гърлото, зъбите бяха забити дълбоко и докато стигнем до тях, за да ги разтървем, професорът беше в безсъзнание. Можеше да стане опасно за нас, но властният глас на Бенет мигом вразуми огромния пес. Глъчката бе привлякла сънения и изумен кочияш от стайчката му над конюшнята. Не се очудвам, поклати той глава. И преди съм го виждал да го дразни. Знаех си, че рано или късно кучето ще го докопа. Вързахме кучето и отнесохме професора в стаята му, където Бенет, дипломиран лекар, ми помогна да превърже разкъсаното му гърло. Острите зъби се бяха забили в опасна близост до каротидната артерия и кръвоизливът бе обилен. След половин час опасността отмина, инжектирах на пациента морфин и той заспа дълбоко. Едва тогава имахме възможност да се огледаме и да преценим положението. Мисля, че трябва да го прегледа първокласен хирург, казах аз. Не е за Бога, възкликна Бенет. За сега скандалът е само между стените на този дом. Така няма да се разчуе нищо. Промъкнали се нещо навън, няма да има край. Помислете за положението му в университета, за репутацията му в цяла Европа, за чувствата на дъщеря му. Съгласен съм, каза Холмс. Смятам, че ще е напълно възможно да запазим историята между нас и да предотвратим нови симптоми, след като вече сме наясно с нещата. Господин Беннет, дайте ми ключо от веришката. Маквейл ще остане при пациента и ще ни извика, ако има някаква промяна. Да видим какво ще намерим в тайнствената котия на професора. Не беше много, но достатъчно. Празна стъкленица, друга, почти пълна спринцовка за подкожни инжекции, няколко писма с нечетлив чуждестранен почерк. От марките чеше, че именно това са писмата, нарушили обичайните навици на секретаря, всичките изпратени от Къмършал Роуд и подписани с А. Дорак. Бяха обикновени фактури, потвърждаващи, че на професор Пресбари е била изпратена нова стъкленица или квитанции за получаването на парите. Имаше обаче един плик, надписан с по-обработен почерк, с австрийска марка и почтенско клеймо от Прага. Ето онова, което търсим, извика Холмс и го отвори. Уважаеми колега, започваше писмото. След почитаемото ви посещение, много мислих за вашия случай и независимо, че има особени основания за лечението, настоявам да проявите предпазливост, тъй като резултатите от опитите ми показаха, че съществува известна опасност. Възможно е серумът от антропоид да действа по-успешно. Както ви обясних, използвах черен лангур поради това, че имах на разположение екземпляр от този вид. Разбира се, лангурът е маймуна, която лази и се катери, а антропоидът ходи изправен и във всяко отношение е по-близо до нас. Моля да вземете всички възможни предпазни мерки, за да се избегне преждевременно разкриване на процеса. Имам още един клиент в Англия. Дорак снабдява и двама ви. Ще ви бъда много задължен, ако всяка седмица ме осведомявате за развитието на процеса. С дълбоко уважение. Х. Льовенштайн. Льовенштайн. Това име веднага ми припомни нещо, което бях прочел във вестника. За тайнствен учен, който се опитвал по неизвестен начин да открие тайната на подмладяването и да изобрети еликсира на живота. Лювенштайн от Прага. Лювенштайн с чудодейния, даряващ сила серум, ученият, бойкотиран от професионалната общност, защото отказва да разкрие източника си. С няколко думи споделих това, което си спомних. Бенет бе взел от полицата справочник по зоология. Лангур, прочете той, едра маймуна от хималайските склонове, най-глямата и най-подобна на човека от катерещите се маймуни. Следват още доста описания. Господин Холмс, благодарение на вас, очевидно стигнахме до корена на злото. Истинският корен, каза Холмс. Е, разбира се, злощастната любов, заради която пламеният професор си е наумил, че може да изпълни желанието си само ако се превърне в младеж. Опитвайки се да победи природата, човекът неизбежно се оказва сразен от нея. И най-възвишената личност може да се превърне в звяр, ако се опита да промени отреденото. Той млъкна умислен с стъкленицата в ръка, загледан в бистрата течност. Когато пише на този човек и му заявя, че го смятам отговорен за престъпление поради отровата, която разпространява, тревогите ни ще приключат. Но той може да повтори. Може други да открият по-успешно средство. В това се крие опасност, съвсем реална опасност за човечеството. Представи си, Уотсън, че хората, отдадени на плата и земните удоволствия, удължат жалкия си живот. Духовното не ще е в състояние да отвърне на повика към нещо по-висше. Въпросът ще е за оцеляване на всяка цена. В каква ли колака ще се превърне нашият нещастен свят? И изведнъж мечтателят се изгуби и Холмс, човекът на действието, се изправи рязко. Не мисля, че има какво повече да се каже, господин Беннет. Отделните случаи вече намират мястото си в общата схема. Кучето, разбира се, е усетило промяната далеч по-бързо от вас. Обонянието му е помогнало. Не професорът. А маймуната е нападала Рой, тъкмо тя го дразнеше пред очите ни. Превърнат в животно, професорът е изпитвал радост от катеренето и това забавление съвсем случайно го е довело до прозореца на младата дама. Има един ранен влак за Лондон, Уотсън, но до тогава ще имаме време да изпием по един чай в Чекърс. Артър Конан Дойл, Съсекският вампир. Холмс прочете едно пристигнало с последната поща съобщение, после ми го подаде със сухото покашляне което при него обикновено заменяше смеха. Май до сега не бяхме попадали на такава смесица от съвременна трезвост и средновековно бълнуване, от практичност и развихрено въображение. Ти какво ще кажеш, Уотсън? Прочетох следното. 46. Олд Джери 19 ноем Относно, вампирите Сър, нашият клиент, господин Робърт Фъргюсън от Фъргюсън и Мърхет, търговци на чай от Майнсинглейн, се обърна към нас във връзка с особен случай, свързан с вампиризъм. Тъй като фирмата ни е специализирана изключително в оценката на машинно оборудване, материята излиза от компетентността ни. По тази причина препоръчахме на господин Фъргюсън да се обърне към вас. Помним успешно разрешение от вас в случай с Матилда Брикс. Приемете нашите най-добри чувства. Морисън, Морисън и Дот. Матилда Брикс не е имена девойка. Припомни си Холмс а на кораб, споменаван във връзка с гигантския плъх от Суматра, но на тази история още не е дошло времето да бъде разгласена. Но какво общо имаме ние с вампирите? И с тях ли ще започнем да се занимаваме? Няма нищо по-лошо от бездействието, но тук май се опитват да ни въвлекат в приказка от братия Грим. Пресегни се, е Уотсън, и виж какво имаме на буква. Смъкнах от полицата големия справочник, подреден по азбучен ред. Холмс го подпря на коляно и любовно заразглежда записките за отминали случаи, смесени с изрезки от вестниците за любопитни факти. Вандербит и Егман, зачете той. Отровният варан. Вигър, хамърсмитското чудо. Виктор Линч, фалшификаторът. Витория, хубавицата на цирка. Влечу ги. Вояжът на Глория Скот. Лоша работа. Ти май писа нещо за случая. Уотсън, за съжаление не мога да те поздравя за резултата. Хе-хе! добрият стар справочник. За къде сме без него? Чуй това, Уотсън, вампиризъм в Унгария. Ето пак, вампири в Трансилвания. И той нетърпеливо прелисти страницата, но като огледа на бързо справката, разочаровано захвърли дебелата папка. Глупости, Уотсън, глупости. Какво ни интересуват разхождащи се трупове, които трябва да мушкаш скол в сърцето, за да мируват в гробовете? Чиста проба безумие. Май не е задължително вампирът да е мъртвец, вметнах. И живо същество може да смучи кръв. Чел съм, например, за застаряващи особи, които пият кръв от младежи, та да хранели младостта си. А, да, в една от изрезките се говори и за това суеверие. Нас обаче такива басни не ни интересуват. Ние сме трезвомислищи хора, стъпили здраво на земята, и това не бива да се забравя. Дори в съвременния свят понякога се случват странни неща, но за призраци все пак няма място. Не мисля, че трябва да вземаме господин Робърт Фъргюса на сериозно. Това писмо сигурно е от него и то може би ще изясни по-точно причината за безпокойството му. И Холмс отвори писмото, останало до сега незабелязано. Зачете го с нисходителна усмивка, която скоро помръкна. Известно време той остана съсредоточен в мислите си с писмото, увиснало от тънките му пръсти. По някое време се сепна от унеса. Чисман с Ламбърли. Къде се намира Ламбърли, Уотсън? в Съсекс, южно от Хоршем. А, не е много далеч. А Чисманс? Бил съм там, пълно е с стари къщи и всички носят имената на хората, които са ги строили преди век. Одлис, Харвис, Керитънс, човекът си отива, но домът запазва името му. Точно така, хладно промърмори Холмс. Когато получеше нова информация, той бързо и прецизно я подреждаше в ума си, като рядко се сещаше да поблагодари на този, който го бе осветлил. Това бе част от гордия му самоуверен характер. Май ще трябва да понаучим повечко за Чисман Сламбърли, преди да отидем там. Писмото, както и предполагах, е от Робърт Фъргюсън. Между другото той твърди, че те познава. Мен? Най-добре сам да го прочетеш. И ми го подаде. Най-отгоре бе споменатият вече адрес, а писмото гласеше следното. Уважаеми господин Холмс, адвокатите ми препоръчаха да се обърна към вас. Случаят е от твърде деликатно естество – Трудно е да бъде обсъждан открито и засяга приятел, от чието име съм упълномощен да действам. От около 5 години джентълменът е женен за дъщеря на паруански търговец, с когото се е запознал във връзка с служебните си дела. Дамата е истинска красавица, но чуждестранният и происход и религия са започнали да създават известни пречки в общуването им. С времето той охладнява и започва да мисли, че бракът им е бил грешка. Открива, че характерът ти има тъмни страни, които той никога няма да опознае и да проумее. Най-болезненото е, че тя си остава любящата и предана във всяко отношение съпруга, каквато всеки мъж би желал да има. Но да се върна на въпроса, за който ще ви разкажа повече, когато се видим. Писмото, впрочем, е достатъчно, за да получите представа за ситуацията и за евентуалната ви роля в решаването на проблема. От известно време, дамата проявява странни, необясними наклонности чужди на обичайното и грижовно и внимателно поведение. Джентълменът има син от първия си брак, в момента 15 годишен. Младежът е очарователен и силно привързан към баща си. За съжаление, не дъга вследствие на нещастен случай в ранното му детство. На два пъти хващали съпругата да бие бедното създание, при това без никакъв повод. Първия път го удряла с пръчка, която оставила голям белек на ръката му. Далеч по-обезпокоително обаче е отношението и към собственото и дете, момченце, не навършило годинка. Преди около месец гувернантката била излязла за малко от стаята, когато изведнъж болезнен писък я накарал да се втурне обратно. Заварила господарката си надвесена над бебето. На шията му имало кървяща рана, явно оставена от зъбите на майката. Ужасена, говернантката понечила да извика съпруга, но дамата й заповядала да мълчи и й дала петлири не последвало никакво обяснение и нещата продължили. Все едно нищо не се било случило. Но от тогава притеснената говернантка започнала зорко да следи господарката си и още по-всеотдайно да бди над бебето, към което е силно привързана. Сторило и се обаче, че майката е следяла по същия начин и че винаги, когато и се налагало да остави за малко детето, господарката неизменно била наоколо. Гувернантката не се отделяла от него – на свой ред мълчаливата майка не я изпускала от очи и дебнала мълчаливо, както вълкът дебне плячката си. Навярно звучи невероятно и все пак ви моля да повярвате, тъй като животът на детето и здравият разум на бащата зависят от това. Накрая дошъл ужасният ден, когато фактите повече не може ли да бъдат крити от съпруга. Гувернантката не издържала на напрежението и угризенията и му разказаха всичко. Историята му се сторила толкова невероятна, Колкото вероятно и на вас. Като изключим побоя над заварения и син, той познавал жена си като любяща и всеотдайна майка. Защо в такъв случай да посяга на собствената си рожба? Окорил гувернантката, че си измисля, че подозренията й са неоснователни и обявил, че няма да търпи такива клевети. В този миг внезапен вик прекъснал разговора им. Двамата се втурнат към детската стая. Представете си какво е изпитал бащата господин Холмс когато видял вратлето на бебето и одеялцето в кръв и жена си да се надига зад креватчето. Представете си ужаса му, когато обърнал лицето и към светлината и открил кръвта по устните й. Без всякакво съмнение тя смучила кръвта на клетото създание. От тогава съпругата стои заключена в стаята си. Не е дала никакво обяснение, а джентлменът е на крачка от полудяването. И двамата не знаем нищо за вампиризма и винаги сме смятали, че подобни истории са само страшни приказки, измислици в далечни страни. И сега, в самото сърце на Англия, в Съсекс. Но всичко това можем да обсъдим заедно утре сутрин. Горещо се надявам да отвърнете на молбата ми и да се съгласите да използвате изключителните си способности в помощ на един съкрушен мъж. Ако сте съгласен, моля, телеграфирайте на Фъргюсън, Чисман Сламбърли и аз ще бъда в приемната ви в 10 сутринта. Искрено ваш. Робърт Фъргюсън. П.С. Познавам вашия приятел Уотсън, който на времето играеше ръгби за Блекхит, докато аз бях полузащитник на Ричмънд. Това е и единственият личен начин, по който мога да се представя. Разбира се, че го помня, възкликнах, когато дочетох писмото. Големият Робърт Фъргюсън, най-добрият полузащитник на Ричмънд. Прекрасен младеж. Напълно в неговия стил е да се тревожи така за приятел. Холмс ме погледна замислено и поклати глава. Винаги си ме изненадвал, Уотсън, такива неизследвани възможности притежаваш. А сега имай, моля те, добрината да изпратиш телеграмата, която ще ти продиктувам. С удоволствие ще проучим вашия случай. Вашия случай не бива да го оставяме да смята, че може да ни заблуждава по толкова елементарен начин. Изпрати телеграмата и да оставим нещата до утре сутрин. Фъргюсън пристигна точно в 10. Помнях го като строен, източен младеж на пети гъвкав. Носеше се по терена много по-бързо от съперниците си. Развалината, в която се бе превърнал превъзходният атлет, когато познавах в зенита на младостта му, бе извънредно печална гледка. Нямаше и помен от гордата осанка, светлорусата му коса бе оредяла, а раменете – приведени. Със съжаление забелязах, че видът ми предизвиква сходни впечатления у него. Здравей, Уотсън! Поздрави той! Гласът му си бе останал дълбок и сърдечен променил си се доста, откак те изхвърлих през въжетата право в тълпата на Олд Диар Парк. Допускам, че и аз съм се поизменил. Последните няколко дни ме състариха с години. Господин Холмс, от телеграмата ви разбрах, че не е нужно да се преструвам на посредник. По-лесно ще е да говорим направо, отвърна Холмс. Напълно съм съгласен, но сам разбирате колко е трудно, когато става въпрос за жената, за която сте призван да се грижите и да пазите. Какво да правя? как да отида в полицията и да им разкажа. Освен това, трябва да предпазя и децата. Тя луда ли е, господин Холмс? Нещо в кръвта или не е наред? Има ли ли сте подобен случай? За Бога посъветвайте ме как да постъпя. На предела на силите си съм. Напълно ви разбирам, господин Фъргюсън. Седнете сега. Успокойте се и ми отговорете на няколко въпроса. Мога да ви уверя, че аз не съм на предела на силите си и смятам, че ще успеем да постигнем приемливо решение. Кажете ми най-напред какво предприехте. Жена ви още ли има доста до бебето? След ужасяващата сцена. Не. Тя е с доста горещ темперамент, господин Холмс. Едва ли ще се намери по-страстно предана и всеотдайна съпруга. Разкриването на потрясаващата и тайна бе удар за нея. На отрони и дума, дори не се опита да се защити от укорите ми. Само ме погледна тъжно. После се втурна в стаята си и се заключи. От тогава отказва да ме види. Пуска само камариерката си Долорес, с която се познават от преди сватбата ни и са един вид приятелки. Тя и носи храна. Значи няма непосредствена опасност за детето. Госпожа Мейсън, говернантката, е твърдо решена да не се отделя от него и за минута. Има ми пълно доверие. Притеснявам се по-скоро за бедния Джак. Споменах ви в бележката си, че тя на два пъти се нахвърля на него. Но не го е наранила. Не, биеше го яростно. Ужасяващо е, че е способна да се хвърли върху едно беззащитно сакато дете, изопнатите черти на Фъргюса на омекнаха, когато заговори за сина си. Горкото момче и на най-кораво ще му дожелее, като го види. Като малък падна лошо и от тогава е си скривен гръбнак, но има много добро сърце. Холмс измъкна вчерашното писмо и отново го зачете. Колко души живеете заедно, господин Фъргюсън? Отскоро имаме две нови прислужнички. В къщата сме съпругата ми, аз, синът ми Джак, бебето, Долорес, госпожа Мейсън и старият иконом Майкъл. Това са всички. Да разбирам ли, че не сте познавали добре съпругата си, преди да се ожените за нея. Познавах я само от няколко седмици. Прислужничката Долорес отдавна ли е с нея? Да, от доста време. В такъв случай, тя вероятно познава по-добре характера на жена ви от вас. Може и така да се каже. Холмс си записа нещо и продължи. Мисля, че Фламбърли ще свърше по-добра работа, отколкото тук. Така или иначе, налага се да дойдем с вас. Щом дамата се е затворила в стаята си, нашето присъствие ни най-малко няма да я притесни или обезпокои. И разбира се, ще отседнем в хотел, ако се наложи да останем. Фъргюсън въздъхна с облегчение. На това се надявах, господин Холмс. Ако решите да дойдете, в два часа от гара Виктория тръгва много удобен влак. Разбира се, че ще дойдем. В момента нямаме други задължения. Ще се посветя изцяло на вашия случай. Уотсън, естествено, идва с нас. Но преди да започна, има един-два момента, които искам да изясня. Доколкото разбрах, дамата е посегнала и на двете деца собственото си бебе и вашия син. Да, така е. Но по различен начин, нали? Вашия син го е била. Да, веднъж с пръчка и веднъж особено яростно си умруци. Даде ли някакво обяснение защо? Не, е, само каза, че го мрази, дори го повтори няколко пъти. Е, случва се при мащехите. Можем да го наречем ревност към покойната предшественичка. Съпругата ви, иначе, ревнива ли е? Изключително, с цялата сила на жаркия си тропически темперамент. Синът ви, както разбрах, е 15 годишен, вероятно доста развит умствено, като се има предвид физическото му състояние. Той не даде ли някакво обяснение на причината за побоя? Не, каза, че не го е предизвикал с абсолютно нищо. Преди това двамата разбираха ли се? Не. Казахте, че е изключително привързан към вас. Изключително предан и любящ син е. Моят живот е негов живот. Възхищава се на всеки мой жест или дума. Холмс още веднъж си записа нещо, после се замисли. Не се съмнявам, че сте били в много близки отношения с момчето преди втория ви брак. Сигурно сте прекарвали доста време заедно. Да, така е момчето сигурно е предано към памета на майка си. Да, вероятно. Сигурно е много интересен младеж. Имам още един въпрос. Това странно нахвърляне върху бебето и побоите на сина ви по едно и също време ли се случиха? В първия случай, да, сякаш някакво безумие я бе обладало и изливаше яроста си и над двамата. Следващия път пострада само Джак. Госпожа Мейсън не е споменавала нищо за бебето. Това осложнява нещата. Не ви разбирам напълно, господин Холмс. Нищо чудно. Някои предварително си съставят теория и чакат времето или фактите да я оборят. Лош навик, господин Фъргюсън, но човешката природа е слаба. Опасявам се, че вашият приятел ви е дал преувеличена представа за научните ми методи. Както и да е, за сега мога да ви уверя, че вашият проблем не ми изглежда нерешим. Чакайте ни на гара Виктория в 2 часа. Оставихме багажа си на съхранение на гарата в Ламбърли и излязохме навън в мрачната и мъглива ноемврийска вечер. По разкален криволичещ път стигнахме до усамотено старинно имени. Беше тежка претрупана сграда с пристроявани по-късно крила, старовремски корпус, високи комини от времето на Тюдорите и островръх покрив от хоршемски плочи, покрит от годините и влагата с лишии и плесен. Входното стълбище се бе разкривило под тежеста на годините. Над старините камъни на входа се виждаше емблемата на някогашния строител. Вътре опушените тавани лежаха върху тежки дъбови гради, а изронените стъпала хлътваха на неочаквани места. От всяко кътче се носеше лъх на тлен и разпад. Фъргиуса ни въведе в обширна госна. В огромната старовремска камина, с дата 1670 г., над желязната решетка играеха ярки пламъци. Стаята, доколкото успях да я огледам, бе невообразима смесица от области и епохи. Потъмнялата ламперия, покриваща на половина стените, вероятно бе от времето на първия собственик – дребен земевладелец от 17 век. На височината на очите бяха окачени в редица добре подбрани акварели от съвременни художници, а на жълтеникавата стена отгоре бе подредена превъзходна колекция от южноамерикански сечива и оръжия, несъмнено донесени от съпругата Перуанка. Холмс я заразглежда с присъщото на будния му дух любопитство. После се обърна с замислен поглед. Гледай ти! възкликна той. От някаква кошница въгъла се измъкна един шпаньол. Движеше се трудно, едва тътреше задните си крака, а опашката му се влачеше по пода. Накрая стигна до господаря си и близна ръката му. Какво му е на кучето? попита Холмс. И ветеринарят още не може да разбере. Някаква парализа, той смята, че е гръбначен менингит. Ще мине. Скоро ще сме на крака, нали, Карло? Увисналата опашка на животното потръпна и то вдигна към нас печалните си очи. Изглежда, разбра, че говорим за него. Изведнъж ли стана? За една нощ. Кога? Преди около 4 месеца. Виж ти? Много интересно. Така ли? Какво виждате в това? Потвърждение на онова, което предполагах. Какво за Бога предполагате, господин Холмс? За вас това може да е рутинна интелектуална загадка. Но за мен е въпрос на живот и смърт. Жена ми може би е убийца, над децата ми виси постоянна опасност. Не си играйте с мен, господин Холмс. Нещата са прекалено сериозни. Болезнен спазъм разтърси Едрия, някогашен полузащитник. Холмс положи ръка върху рамото му. Опасявам се, че изходът, какъвто и да е, ще бъде болезнен за вас, господин Фъргюсън, каза той. Ще ви спестя каквото мога. В момента не мога да ви кажа друго но мисля, че ще намеря разрешението, преди да напусна този дом. Бог да ви помага. А сега, моля да ме извините, господа, ще отида до стаята на жена ми, за да видя как е. Останахме сами в гостната за няколко минути и Холмс отново огледа чудноватите предмети, окачени по стените. Нашият домакин се върна и по съкрушеното му изражение ясно личеше, че нещата не са се променили. Чаят е готов, Долорес. Обърна се Фъргюсън към стройното мургаво момиче. Което го бе последвало в стаята. Виж дали господарката ти има нужда от нещо. Тя е истина болна. Възкликна момичето и с нескривано възмущение погледна господаря си. Не яде нищо. Истина болна. Трябва и е лекар. Страх ме остава сама с нея, без доктор. Фъргюсън ме погледна въпросително. Ще се радвам да помогна с каквото мога. Господарката ти ще приеме ли доктор Уотсън? Аз ще го заведа. Не трябва разрешение. Тя нуждае от доктор. Идвам с вас тогава. Последвах треперещата от безпокойство девойка нагоре по стълбите и после по дълъг мрачен коридор. Озовахме се пред масивна дъбова врата с томанени скоби. Неволно си помислих, че Фъргиосън едва ли би успял да влезе на сила през нея. Камериерката отключи и несмазаните панти изкърцаха. Крилото едва се открехна. Девойката се шмугна след мен и го захлопна зад гърба си. Жената на леглото гореше в силна треска. Беше в полусъзнание, но усети влизането ми и вдигна към мен красивите си. Изпълнени с тревога очи, Май се успокои, като видя непознато лице и с въздишка се отпусна върху възглавницата. Пристъпих напред, казах и няколко ободряващи думи и тя остана спокойна, докато я преглеждах. Пулсът и бе очистен, имаше и висока температура. Останах с впечатление, че състоянието и се дължи по-скоро на емоционално разстройство, отколкото на физически проблем. От два дни е така. Страхувам за живота и каза момичето. Жената извърна изтързаното си красиво лице към мен. Къде е съпругът ми? Долу, иска да дойде. Не искам да го виждам. Не, не искам. После, изглежда, започна да бълнува. Сатана, Сатана, какво да правя с този демон? Мога ли да ви помогна с нещо? Никой не може да ми помогне. Край, всичко рухна. Не може нищо да се направи. Жената явно бълнуваше. Някак не си представях добрия Боб Фъргюсън в ролята на демон нежели сатана. Госпожо, казах, вашият съпруг искрено ви обича. Много е съкрушен от случилото се. Тя отново извърна към мен великолепните си очи. Да, обичаме, а нима аз не го обичам. Нима от любов не жертвам себе си, за да не страда той. Така го обичам. А той, той ме смята за чудовище, дори го каза. Но той е съкрушен от скръп, не може да разбере какво става. Наистина не може, но трябва да вярва. Защо не му позволите да ви види? предложих. Не, не, няма да забравя нито ужасните му приказки, нито обвинението, изписано в погледа му. Не искам да го виждам. Идете си, с нищо не можете да ми помогнете. Само едно му кажете. Искам си детето. Имам право да видя детенцето си. Само това имам да му кажа. Тя обърна глава към стената и не промълви дума повече. Върнах се в гостната и Фъргюсън ме изслуша унило, докато предавах молбата й. Как да й дам детето? как като знам на какво е способна. Мога ли да забравя как се надигна зад люлката с кръв по устните? И той потръпна при спомена. Детето е в безопасност с госпожа Мейсън и така ще остане. Миловидна млада прислужничка, която сякаш бе единственото съвременно нещо в къщата, ни поднесе чай. Докато пълнеше чашите, вратата се отвори и в стаята влезе момчето. Беше наистина забележителен юноша с бледо лице и буйни кадрици. В сините му очи блесна радостен пламък, когато видя баща си. Втурна се към него и обви врата му с ръце почти като влюбено момиче. «Ах, тате!» – възкликна той. «Не знаех, че си дошъл, иначе щях да те посрещна. Толкова е хубаво, че си тук!» Фъргюсън се поосвободи от прегръдката му с известно смущение. «Доброто ми, момче!» – каза той и нежно потупа сина си по главата. Върнах се по-рано, защото приятелите ми, господин Холмс и доктор Уотсън, бяха така добри да дойдат с мен ще прекарат вечерта с нас. Това ли е господин Холмс, детективът? Да. Момчето изгледа приятелем и спроницателен и, както ми се стори, не е особено дружелюбен поглед. Къде е другият ви син, Фъргюсън? Попита Холмс. Можем ли да се запознаем и с детето? Помоли госпожа Мейсън да донесе бебето, каза Фъргюсън. Синът му се отправи към вратата с несигурна, улюляваща се крачка. Окото ми на хирург разпозна симптомите на гръбначно заболяване. След малко момчето се върна, водейки висока мършева жена с дете на ръце. Бебето беше много красиво, с тъмни очи и златисти кадрици, прелесна смес на саксонска и латинска кръв. Фъргюсън види му грейна, взе рожбата си и нежно я замилва. Не мога да си представя, че някой може да му причини нещо лошо. Промълви той, докато гледаше малката алена резка на пухкавото вратле. В този миг обърнах очи към Холмс. Поразиме напрегнатият му израз. Бледото му лице бе застинало като изрязано от слонова кост. Той за момент се взря в бащата и детето, после впи очи в някаква точка в другия край на госната. Проследих погледа му, насочен към прозореца и унилата, посърнала градина отвън. Дървеният капак бе полуспуснат и не се виждаше много, но вниманието на Холмс, без съмнение, бе приковано от самия прозорец. След това той се усмихна. Отиде до бебето и внимателно огледа червената реска на врата му. Накрая пое умручето, което то размахваше към него. Довиждане, млади човече. Доста драматично започва житейският ти път. Госпожо, искам да разменя няколко думи с вас. Той дръпна на страна говернантката и няколко минути двамата разговаряха напрегнато. Долових само последните думи. Тревогите ви скоро ще приключат, после говернантката, доста мрачна и намусена, излезе с бебето. Какво ще кажете за нея? Попита Холмс. Както сам забелязахте, не е особено общителна, но има златно сърце и е силно привързана към детето. Ти харесваш ли я? Джак обърна се внезапно Холмс към момчето. Сянка помрачи фините изразителни черти на юношета и той бавно поклати глава. Не хареса ли някого край? Обясни Фъргюсън, придърпвайки ласкаво момчето. За щастие мен ме харесва, нали, Джаки? Момчето изгука и зарови глава в широките гърди на баща си. След малко той го отстрани лекичко. Тича и навън, сине, рече Фъргюсън и го проследи с разнежен поглед. Е, господин Холмс, поде отново, когато момчето излезе. Съзнавам, че ситуацията, в която ви въвлякох, е доста нелепа. И едва ли мога да разчитам на нещо повече от съчувствието ви. От ваша гледна точка, това вероятно е твърде деликатна и сложна ситуация. Деликатна, да, каза приятелят ми. Но не се оставих да бъда подведен от сложността й. Въпрос на чиста интелектуална дедукция когато първоначалното предположение се потвърди точка по точка от съществуващите факти, субективната хипотеза се превръща в обективен извод. И така стигаме до целта на нашето търсене. Всъщност я открих още преди да напуснем улица Бейкър. Останалото бе просто наблюдение и потвърждение. Фъргюсън положи длан на набразденото си чело. За Бога, господин Холмс дрезгаво промълви той. Ако сте узнали истината, не ме дръжте в напрежение. Не издържам вече. Какво да правя? Не ме интересува как сте стигнали до фактите, за мен не е важно какво означават. Действително ви дължа обяснение и ще го получите. Но ще ми позволите ли да го направя, както намеря за добре? Дамата в състояние ли е да ни приеме Уотсън? Разстроена е, но разсъдъкът и не е помрачен. Чудесно! Единствено в нейно присъствие можем да разрешим случая. Да вървим! Но тя не иска да ме види, възрази Фъргюсън. О, ще поиска, Увери го Холмс и надраска няколко реда на един лист. Понеже единствен ти бе допуснат до покоите на дамата. Уотсън, има и добрината да изнесеш бележката. Отново се качих горе и дадох бележката на Долорес, която предпазливо открехна вратата. Минута по-късно отвътре се чувик, в който се долавяше радостна изненада. Долорес отвори вратата. Да дойдат, ще изслуша тях, обяви тя. Дадох знак на Холмс и домакина ни да се качат. Фъргюсън влезе и пристъпи колебливо към съпругата си, но тя се поизправи в леглото и вдигна ръка да го отблъсне. Той се отпусна тежко в едно кресло. Холмс се поклони леко и също седна, а тя бе вперила в него изпълнен с почуда поглед. Мисля, че присъствието на Долорес не е наложително. Започна Холмс. Добре, госпожо, щом държите, нека да остане. И така господин Фъргюсън, аз съм заед човек, имам неотложни задачи така че ще бъда пределно кратък и директен. Светкавичната хирургична намеса винаги е най-малко болезнена. Ще започна с това, което ще ви донесе облегчение. Съпругата ви е изключително смела. Обича ви безмерно и обвинена несправедливо. Фъргюсън скочи на крака, не на себе си от радост. Докажете го, господин Холмс, и аз ще съм ваш длъжник до сетния си час. Опасявам се, че ще е сцената на неочакван удар. Всичко ще понеса заради оневиняването на съпругата ми. Нищо друго няма значение. Ще ви посоча посоката, която поеха разсъжденията ми още на улица Бейкър. Мисълта за вампир, естествено, ми се стори абсурдна. В английската криминална практика такива случаи не се срещат. И все пак заключението ви не беше безоснователно. Видели сте дамата да се надига зад креватчето с кръв по устните? Да, видях я. Не ви ли е хрумвало, че кървяща рана може да се смуче и по друга причина? Нима английската история не споменава за кралица, която измуква кръвта от отворена рана, за да извлече отровата от нея. Отрова? Когато научих за южноамериканския происход на съпругата ви, веднага си помислих за някакво традиционно тамошно оръжие, още преди да го бях видял с очите си. Съществуват, разбира се, и други начини да отровиш някого. Но първо за това ми хрумна. Малкият празен колчан на стената в гостната бе това, което очаквах да видя. Ако някое дете бъде улучено с стрела, намазана с корере или с друга дяволска смеска, това неминуемо ще доведе до смърт в случай, че отровата не бъде изсмукана. Ай кучето, ако някой реши да използва подобна отрова, няма ли да провери предварително дали не е загубила действието си? Не знаех, че имате куче, но като го видях, то напълно се вмести в схемата ми. Сега разбирате ли ме? Съпругата ви е трябвало да се справи с една опасност. Съумяла е да я отстрани и да спаси живота на детето си, като същевременно не е можела да ви каже истината, защото знае колко обичате сина си и за нищо на света не е искала да разбие сърцето ви. Джаки, наблюдавах го преди малко, докато милвахте бебето. Лицето му ясно се отразяваше в стъклото на прозореца, а полуспуснатият му капак осигуряваше идеален фон. Рядко съм виждал изписани на човешко лице подобна ревност и животинска омраза. Моят Джаки, трябва да го приемете, Фъргюсън. Още по-болезнено е, че го е движила изкривената му, прекомерна любов към вас и вероятно към покойната му майка. Душата му е обсебена от всепоглъщащо омраза към прекрасното детенце. Здраво и хубаво, то е пълна противоположност на неговата болнавост. Господи, всемогъщи Боже, не е възможно. Казах ли истината, госпожо? През цялото време жената бе ридала с лице, заровено във възглавницата, но сега вдигна глава и се обърна към съпруга си. Как можех да ти кажа, Боб, истината щеше да те съкруши. Изчаквах. Не исках да я научиш от мен. Когато този джентлмен, който изглежда, притежава магическа сила, ми писа, че знае всичко, почувствах облегчение. Мисля, че едно пътуване по море за около година ще се отрази добре на мастер Джаки, каза Холмс, докато се изправяше. Само още едно нещо остана неизяснено, госпожо. Напълно разбирам отношението ви към мастер Джаки. Майчинското търпение си има предел, но как се осмелихте да оставите детето си тези последни два дни? Казах на госпожа Мейсън. Тя знаеше. И аз си помислих същото. Фъргюсън се бе строполил на леглото, разтърсван от ридания. Мисля, че нямаме повече работа тук, Уотсън, прошепна ми Холмс. Ако подхванеш преданата Долорес за единия лакът, аз ще поема другия. Мисля, че трябва да ги оставим сами, за да се разберат. Довърши той, след като затвори вратата след себе си. Добавил съм още нещо, свързано с този случай, отговор на писмото, с което започна разказът. Ето съдържанието му. Улица Бейкър, 21 ноември, относно вампирите. Уважаеми господа, в отговор на писмото ви от 19 този месец мога да ви уверя, че се запознах с случая на вашия клиент Робърт Фъргюсън от Фъргюсън и Мърхет, търговци на чай Майнсинг Лейн, и той приключи с задоволителни резултати. С благодарност за проявеното доверие. Искрено ваш, Шерлок Холмс.